5. За един ден колегите на Денис грязно свършиха доста работа. Така или иначе парите, които Акишин Старши даде за текущи разходи, им позволиха да разгърнат работата си на широк фронт. И още вечерта, трудът на детективите донесе първите си плодове. Преди да натисне бутона Enter, Филя отправи към колегите си тържествуващ поглед. «Бих помолил хората със слаби нерви да се оттеглят, рече той. После погледна към Макс и добави. Децата също. Макс му показа масивния си юмрук. Филя изчака още секунда, но забелязал строгия поглед на Володя Демидов, чукна с пръсти по клавишите на лаптопа. В притихналия кабинет се разнесоха гласовете на двама младежи. Андрей, аз съм Артур. Здрасти, Артур. Защо се обаждаш? Да не се е случило нещо. За сега нищо, но... Андрей, току-що говорих с един човек. Той. Общо взето. Той е частен детектив, който татенцето е наел. И какво? Изглежда ми доста проницателно типче. Може и да се докопа до нещо. И я по-кротко, Артурик. Май напоследък гледаш прекалено много телевизия. Епохата на частните детективи приключи още по времето на Конан Дойл. Сегашните могат само да надничат през ключалките. У вас имате ли ключалки? Ти, май, не разбираш. Струва ми се, че не трябва. Не схващаш ли, той ме разпитваше? Вероятно ме подозира. Мисля, че знае нещо за платинената карта. Какво ще знае? По-кротко, Артур. Няма откъде, нали? Аз не знам. Но погледът му беше един такъв особен. Обаждам ти се, за да внимаваш. Добре де. Постарай се да не се паникьосваш. Ако се ушешавиш, ще се превърнеш в първия за подозрян. И следващите два дни въобще не ми се обаждай. Единствено, ако се случи нещо извънредно. Ясно ли е? Разбрахте. Ще се чуем пак. Хайде. Записът свърши. Браво приветства чутото Володя Демидов. Вече има за какво да се хванем. Лепнах му чип на половера. Информира Филя. Изработих го чисто. Но веднага след тоя разговор Акишин отиде в туалетната и явно там е изтърсил чипа на пода. Ето го. Агеев остави върху бюрото миниатюрния ретранслатор с размера на главичка на кърфица. В очите на Филя Геев застина истинска скръп. Обаче вече не работи, резюмира той. Няма нищо страшно. Утеши го Денис Грязнов, любител на техническите нововведения. Татенцето Акишин е си плаща всичко. А ти уредили ли външното проследяване? Да, кимна филя. Закачих на Артур един мой агент. Оня е пъргавеляк от Ординка. Няма да го изтърве. Аз ще го сменя след два часа. Страхотно. Насърчи го Денис и се обърна към Володя Демидов. Демидич, какво става със служебния телефон на Артур? Подслушва се, басово информира Демидов. Бях при него в качеството на клиент. Офисът му е малък. Три хлапета седят зад компютри. Лепнах му бръмбара, докато те се ровеха в документацията. Володя млъкна. Денис присви очи и се усмихна. Добър отчет, оцени той. Нищо излишно. Всичко е по същество. Голованов ли записва разговорите? Демидич кимна с масивната си глава. Да. Отлично, отново ги похвали Денис. Ще понагледаме Артур ден-два, ще му послушаме разговорите. Току виж, сме разбрали, що за карта е тая, платинената. Прилича ми на име на банда, забеляза Филя. Тъй, тъй, усмихна се Демидич. Нещо като черната котка. Те поне са рисували черни котки по стените, а тия какво ще рисуват? Филя не успя да отвърне. Телефонът върху бюрото на Грязнов звънна. Денис вдигна слушалката. Грязнов слуша. Здравейте, Татяна Олеговна. Слушам ви. Известно време той мълча, свасил възрижите си вежди. След това каза. Добре, разбрах ви. Стойте си вкъщи. Аз ще дойда при вас. Денис остави слушалката и погледна колегите си. Работата приема комичен обрат, каза той спокойно и без какъвто и да било сарказъм. Изчезнал е Сергей Михайлович Акишин, чиято дъщеря търсим. Как така е изчезнал? Не разбра веднага Филе. Кога? Днес сутринта, отвърна Денис. Обадил се на жена си по телефона от колата. След това връзката внезапно прекъснала. Татяна Олеговна през целия ден опитвала да се свърже с него, но без резултат. Тя си помислила, че мъжът е отишъл в офиса си и извъннала там. Секретарката на Акишин казала, че днес не се е появявал. А преди половин час от Мур са обадили на Татяна Олеговна и са и казали, че при тях е шофьорът на Акишин. Похитителите са го напомпали с някаква гадост, затова той и до сега не може да обясни разбираемо какво точно се е случило. Само казва, че шефът му е бил отвлечен от хора с черни маски. Къде е станало това? Попита се Ваголованов. Близо до железопътния прелес в района на тайнинка, отговори Денис. Вилата на Акишини е недалеч от там. Той бил тръгнал за там. Компютърджията Макс разтри, с пръсти възпалените си от седенето пред монитора очи и попита: Какво ще правим? Сега ще се отбие при Акишина, каза Денис. И заедно с нея ще отидем в Мур. Надявам се, момчетата да си припомнят още някаква стара информация. А вие продължавайте да разработвате Артур. Ако има нещо общо с това, вероятно ще се размърда. Само на вид е печен, иначе е нервно хлапе и е склонен да се паникьосва. Макс, продължавай да наглеждаш всички разработки на Вера Кишина. Търси следите и по всички възможни места. Мини с дребното сито всички сайтове. Усещам, че там може и да се намери за какво да се хванем. Дадено, декларира готовността си Макс. Глава 5. Второто отвличане. Едно. В онази утрин Сергей Михайлович Кишин още не знаеше, че ще престане да вижда слънцето далеч преди нощта да е настъпила. Той остави без отговор въпроса на Денис Грязнов относно мистър Плат не заради налудничевите идеи на началството си, а поради съвсем други причини. Един господ знае колко душевни усилия струваше на Сергей Михайлович да запази самообладание, когато доближи до ухото gsm си. «Слушам», каза Акишин. «Добре правиш, че слушаш», чу той в отговор хрипкав и очевидно съзнателно изменен глас. «Кротувай, ако искаш да видиш дъщеря си жива. Няма да има проблеми», отвърна Сергей Михайлович, като с все сили се опитваше да запази спокойствие. «Дотката ти подслушва ли се?» «Не». «Нали не искаш да направиш лошо на дъщеря си?» «Не», потвърди Сергей Михайлович. Тогава се качвай в колата и пристигай във вилата в тайнинка без изобщо да се бавиш. И има и предвид. Ако кажеш някому дори дума за това, аз със собствените си ръце ще измъкна сърцето на момиченцето. А след това, идвам веднага, прекъсна излиянията на непознатия Сергей Михайлович. Хайде, довиждане! Сергей Михайлович прибра телефона си, погледна към Грязнов, дали не бе забелязал нещо. След това разтвори ръце, преструвайки се, че съжалява. Извинете ме, Денис Андреевич, но ще ни се наложи да отложим този разговор. Както сам разбирате, шефовете не обичат да чакат. Вярно е, спокойно отвърна Грязнов. Слава Богу, май нищо не усети, помисли си Сергей Михайлович. Кога ще можем да продължим разговора? Попита Денис. Да да знаех, мрачно помисля Кишин, а гласно изрече. Може би още до вечера. Веднага щом се освободя, ще ви се обадя. Държа да се чуем. Това е и във вашия интерес. Веднага след като Денис Грязнов затвори вратата, Сергей Михайлович набра номера на шофьора си. Витя колата да е пред входа. Излизам след две минути. През целия път в главата на Сергей Михайлович се въртеше една и съща мисъл. Ще им предложа за заложник себе си. Ще им обясня, че за тях е по-изгодно да искат откуп за мен. За Вера бих могъл да платя, само аз, докато за мен ще плати компанията ми. Те не могат да не ми повярват. Длъжни са. Давай по-бързо, витя. Каза на шофьора Акишин вече нямайки сили да сдържа емоциите си. Какво се е случило, Сергей Михайлович? Нали не бързаме за работа, а отиваме на вилата. Важното е да караш колкото се може по-бързо, а после ще ми задаваш въпроси. Всичко стана, когато бялото Ауди на Акишин спря на железопътния превес. Докато чакаха влака, шофьорът витя извади от жабката цигарите си, а Акишин отвори телефона си. Ало, Таня да си се чувала звера. Аз също нямам никакви новини. Сега съм с колата. Отивам към. Акишин не успя да довърши. А Витя не успя да запали цигарата си. Близо до аудито, скърцайки отчаяно спирачки, спря черна волга с сини милиционерски номера. Вратите се отвориха и отвътре изкочиха трима мъжаги с камуфлажни униформи и черни качулки. Стига бе, пичове, какво ви става? Изумено изкръщя шофьорът Витя. Яките момчета за секунда измъкнаха недоумяващия Витя от колата и го проснаха по лице на асфалта. Тъй като беше здравеняк и смелчага, Витя се канеше да изсипе куп от чаяни псовни по адрес на мръсните ченгета. Но една инжекция в шията доста бързо го успокои. До тогава Сергей Михайлович вече бе преместен във Волгата. За разлика от Витя, той дори не се опита да продума. Веднага, щом Сергей Михайлович се озова на задната седалка на колата, един от похитителите бързо и умело върза ръцете му с скоч. а другият нахлузи върху главата му черна качулка. «Ако седиш мирно, няма да пострадаш», каза му оня, който го върза. Драпа и брато. Сергей Михайлович усети, че колата тръгна и едва тогава се осмели да зададе въпроса си. Какво става звера? Високо изкрещя той. Жива ли е? Нищо и няма, отговори на Акишин същият спецназовец. При нея ли ме карате? Да бе, при нея. Момчета, много ви моля, не закачайте дъщеря ми. Готов съм да ви платя, само кажете колко. Брато затвори му на тоя плямпалото, докато не съм го треснал аз. Стига си плещил, каза на Акишин първият. Като стигнем до барлогата, там ще те светнат. Имате ли там някакъв началник? При нас всеки сам си е бос. Стига си дрънкал. Сергей Михайлович предпочете да не възразява. Стана му ясно, че си няма работа с спецназовци, а с обикновени мутри. А от тях би могло да се очаква всичко. Двадесети на минути пътуваха в мълчание. След това вторият похитител, оня, който нахлузи качулката на главата на Акишин, внезапно каза. Ей, Бълък, мърдаш ли още? Да, отвърна Сергей Михайлович. Браво, юнакси! си! Я чувай, твоята щерка си я бива. За такива цици турците ще ни сипят бала мангизи. Като че ли нещо вътре в акишин се скъса. Вие, вие няма да посмеете, с усилие изговори той. Аз. Добре бе, не се коси, рече първият похитител. Дъщеря ти не е при нас. Ей, брато, за чий го пързаляш? Я се разкарай, отвърна му вторият похитител. Теп какво ти пука? Не разбрах, каза Кишин, вече преодолял първия шок. Какво значи всичко това? Казвате, че дъщеря ми не е при вас. Тогава къде е? Не сме в тая тема, отговори му първият. А върчето те пързаля само за майтап. И да ти кажа честно, не знаем нищо за малката. Дрънкахме за нея само за да те изкараме от бърлогата. За да ме примамите. Сергей Михайлович отново усети в гърдите си огромна празнина. Тогава как сте разбрали, че Вера е отвлечена? Откъде, че и как? Нали ти смута няко, сам раздрънка всичко. А и пожицата само за дъщеря си плямпаш. Как да не разбере човек? Да, но аз. Единият от похитителите късо и рязко ударя кишин с лакът в лицето и Сергей Михайлович се задави. Много дърдориш, маймуно, изрече похитителят. След малко пристигаме. Две. В кабинета на оперативника беше много задимено от цигарите. Димът висеше в средата на стаята като дрипа в сив облак и се растилаше по тавана. Татяна Олеговна слушаше оперативника мълчаливо, старайки се да не го прекъсва. Под очите имаше тъмни вадички от разтекла се козметика. Очите на Акишина бяха полупритворени, като че ли бе изпаднала в транс. Обратно лицето на Денис Грязнов бе нервно и оживено. Той тук умръщаше вежди, прехапваше долната си усна и изобщо се държеше така, като че ли нямаше търпение да скочи от мястото си, и да се втурне да търси изчезналия бизнесмен. Докато говореше, оперативникът от време на време хвърляше неприязнени погледи към Грязнов, сякаш искаше да му покаже, че неговото присъствие в кабинета е съвсем излишно. Станало е горе-долу така. Завърши оперативникът. Татьяна Олеговна, нямате ли някакви подозрения или догадки относно всичко това? Акишина изхлипа и прокара кърпичка по зачервените си отплач очи. Какви догадки бих могла да имам? Изрече тя с треперещ глас. Само за няколко дена отвлякоха дъщерята и мъжи ми, а вие искате да седят тук и да правя предположение. Ако само роните сълзи и се оплаквате от съдбата, едва ли ще успеем някога да намерим близките ви, строго рече оперативникът. Андрей, карай по-деликатно, помоли го Денис Грязнов. А ти, Грязнов, не си отваряй много устата, мрачно реагира оперативникът. Има и предвид, ако ни се пречкаш в краката, ще ти забраним достъп до делото. И изобщо ще затворим вашата кантора, мамкай. Само частни детективи ми липсват тук. Денис се усмихна. Е, чак пък да ни затворите. За това няма да ви стигнат силите. Какво няма да ни стигне? Присви очи оперативникът. Пълномощията да уточни Денис. И надали можеш да ми забраниш да се занимавам с това дело? Искаш ли един добър съвет, Андрей? Оперативникът се ухили и леко склони глава в страни, все едно, че казваше, целият съм внимание. Та така, продължи Грязнов. Ние при всички случаи ще продължим да се занимаваме с това дело. Ако, разбира се, самият Сергей Михайлович не ни се обади и не отмени поръчката си. И за това, вместо да се караме, предлагам да обединим усилията си. Доколкото разбрах, а Кишин ти е възложил да намериш дъщеря му, тогава заминавай да я търсиш. А що се отнася до отвличането на самия Кишин? Една минута, прекъсна оперативника Татяна Олеговна, изваждайки от чантичката телефона си. Тя приближи слушалката до ухото си. Слушам ви. Да, да, моля ви и не му причинявайте болка. Ще ви платя каквото поискате. Оперативникът Андрей и Денис грязнов настръхнаха. Да, в милицията съм. Продължи разговора Акишина. Не, не съм се разприказвала. Не. Внезапно лицето на Татяна Олеговна побеля, като хартия. Колко? Изохка тя. Вие какво? Откъде мога да намеря такива пари? Не. Да, ще се опитам. Чакайте. Не затваряйте. Кажете как е дъщеря ми. Татяна Олеговна бавно отпусна ръката си, трескаво стиснала телефона. И какво? Нервно попита оперативникът. Нищо не ми казаха. Отвърна кишина. Нищо за вера. А за съпруга ви? Поискаха ли пари? Да, кимна Татяна Олеговна. Три милиона долара. Оперативникът подсвирна. «Яко», каза той. «Вие наистина ли имате толкова пари?» А Кишина поклати глава. «Не!» Те казаха, че за Сережа трябва да плати компанията, в която той работи. «Информивест!» Татьяна Олеговна изтърва телефона на пода и притисна длани към лицето си. «Господи!» Прошепна тя. «Какво да правя сега?» Грязно вдигна телефона и го остави върху бюрото. «Татьяна Олеговна! Опитайте да се успокоите!» Меко изрече той. Оперативникът добави, отново вземайки инициативата в ръцете си. Да, Татяна Олеговна, трябва да се овладеете. От това, как ще се държите, зависи благополучието на вашия мъж. Те ще го убият. Измърмория кишина, бършейки очите си с кърпичката. Оперативникът поклати глава. Едва ли? Между другото бях ви помолил да донесете снимка на мъжа си. Носите ли я? Да. Ето. Татяна Олеговна вдигна от бюрото чантичката си и извади цветна снимка сложи я върху плота. Това е последната му. Мъжът ми е отляво. Оперативният взе снимката и очудено промърмори. Ако не греша, това е американският милиардер Лайан Плат. Татяна Олеговна Кимна. Да, те имаха общ бизнес. Денис Грязнов посегна и безцеремонно измъкна от ръцете на оперативника снимката, след което се втренчи в нея. Какво си позволяваш? Разбесня се оперативникът. Я ми е върни. Без да каже нито дума, Денис върна фотографията. След това погледна ръчния си часовник и каза «Извинете ме, Татьяна Олеговна, но трябва да тръгвам. Ако искате да се включим и ние в издирването на вашия съпруг, обадете ми се след около час, час и половина». Вместо отговор Акишина кимна и отново заплака. Денис стана, взе от бюрото подписания пропуск, махна с ръка на оперативника и излезе от кабинета. В коридора той набра номера на турецки. Здравей, Александър Борисович. А, Денис, здрасти. Как я караш? По-добре от всички останали. А защо гласът ти е такъв пресипнал? Простинал ли си или нещо друго? Ами не, просто по край мен пушиха прекалено много. Току-що излизам от една ведомствена душегубка. Александър Борисович, струва ми се, че трябва да се видим. Точно сега имам страхотно много работа. Разбирам, но ми се струва, че имам информация, която би могла да те заинтересува а съм сигурен, че ти имаш информация, която ще е интересна за мен. Олеле! Същински Штирлиц. Заинтригуван съм. Знаеш ли какво? След половин час имам намерение да отскоча до едно кафе, да му хапна нещо. Ако искаш, може да се присъединиш. Защо пък в кафе? Да не би вече да не ти готвят вкъщи. Ден иска още една такава закачка и ще те пратя по дяволите. Неочаквано сърдито отвърна турецки. Добре де, извини ме къде се каниш да хапнеш? В любимото кафе на твоя старец. Виндава. Знаеш ли къде е? Да. Тогава припка и там след 40 минути. Край от бой. Турецки затвори. Три. Денис грязно стигна до масата на Турецки, тъкмо когато му поднасяха шишчетата. Приятен апетит, пожела Грязнов, настанявайки се. Благодаря. Няма ли да хапнеш? Денис погледна ароматните сочни шишчета и поклати глава. Не, благодаря, не съм гладен. Губиш, каза турецки. Шищетата тук са страхотни. Тежкарят вдигна от масата изпотената гаравка и напълни чашата си. На теб не предлагам. Знам, че ще ми откажеш. Разбира се, кимна Денис. За мен по-добре някакъв сок. Ей, махна с ръка той на келнера. Може ли? След като поръча чаша портокалов сок, Денис се извърна към турецки, почака, докато той навъсено замези водката с шище и кротко попита да няма някакви проблеми вкъщи. Турецки изтри устните си с салфетката и се усмихна. Ти да не би да си дошъл да обсъждаш с мен домашните ми проблеми. Денис поклати глава. Не, просто отдавна не бях те виждал в подобно състояние. В какво? Озлобено, каза Денис. Турецки отново напълни чашата си. Вдигна я е и каза с отчужден, насмешлив глас. Приятелче, бих ти отговорил, но се страхувам, че няма да ме схванеш. Нямаш жена, не поркаш водка нали не си започнал да пушиш? Не. Видиш ли, каза Александър Борисович Стон, който като че ли обясняваше всичко. Той дъхна през рамо и изпразни чашата на една глътка. След това я е остави върху масата, помири са парченце черен хляб и отново погледна към Грязнов. Добре да е, старче, извинявай. Настроението ми е гадно. Та какво щеше да ми разказваш? До масата се приближи келнерът и остави пред Денис чаша портокалов сок. Благодаря, каза Денис, изчака докато той се отдалечи и каза на турецки. Александър Борисович, нали ти разследваш убийството на Лаян Плат? Разследвам го, Денис. Вече няколко дни. А фигурира ли в разследването ти Сергей Михайлович е Кишин? Не, не фигурира. А що за фигура е? Денис опита сока, премлясна сусни и остана доволен. Сто процентов, одобри той. Та така. Александър Борисович, преди три дена Акишин ме помоли да открие изчезналата му дъщеря. А днес самият той е изчезнал. Е, и какво общо имам аз това? свира мене турецки, напълвайки отново чашата си. Сергей Акишин работи за компанията InformInvest, каза Денис, чийто съсобственик е Лайан Плат. Тъй е ли? Турецки отново, както преди пет минути, дъхна и изпи водката си. Замази си с шишче. Казваш, че твоят Акишин днес е изчезнал. Повтори той, предъвквайки парчето месо. Денис кимна. Хеме, имаш ли снимката му? Не. Опиши ми го тогава с думи. Среден нараст. Набит. Сини очи, светла коса. Малка и доста неприятна уста. Бляскава, като че ли е намазана с масло и я мърда непрекъснато, Денис очудано го погледна. Точно така. Ти да не би да го познаваш. Не. Но ми се струва, че си дошъл точно при когото трябва. А сега нека ни е с теб да започнем всичко от начало. Слушай ме. Няколко дни преди смъртта му Лайан Плат е бил посетен от двама души. Били са силно развълнувани. Разговорът им с Плат е продължил два и половина часа, след което двамата господа напуснали хотела в прекрасно настроение. Единият гост се е наричал Иван Петрович Кожухин. Другият – Сергей Михайлович Акишин. Както вече знаеш, след няколко дни мистър Плат е бил отровен. Неодавна се извадили от истринския язовир Кожухин. А както сега става ясно, Акишин е бил отвлечен. Не е зле подрадено, нали? Да, замислено рече Денис. Направо да се спукаше от смях. И с какво тази троица не е огодила на престъпниците? Плат и Кожухин вече никога няма да отговорят на този въпрос. А Акишин като чили все още може. Иначе не биха го отвлекли. Между другото, това е само мое предположение. Сега най-важното е да се изясни по какъв начин са били свързани тримата бизнесмени. Допреди нещастния си риболов Кожухин е оглавявал Съюза на инвеститорите в Русия. Проучих този съюз и разбрах, че са имали някакви търкания с Информинвест, в който, както ти казваш, е имал непредпазливостта да работи твоята Кишин. Между другото, какъв е бил Тама Кишин? Член на борда на директорите, отвърна Денис. Хеме, турецки, замислено по три основата на носа си май се набелязва голяма работа. Та казваш, за Акишин са поискали 3 милиона. Аха, фантастична сума. Те наистина ли си мислят, че някой ще извади заради Акишин такива огромни мангизи? Александър Борисович свира мене. Може би да, а може би не. Възможно е това отвличане да е само трик и похитителите изобщо да не търсят пари. Тогава какво друго? Турецки поглед на Грязнов и лукаво при сви очи. Точно това, Денис, трябва да си изясним заедно. Как върви работата с отвличането на дъщерята на Акишин? Полека лека, отвърна Денис. Разбрахме, че е много вероятно за това отвличане да стои братът на Вера, Артура Кишин. Разбрали сте, казваш. Мога ли да знам как? Нека това си остане наша малка тайна. Турецки разтегна устни в лукава усмивка. Несанкционирано подслушване. Или нещо подобно. Какво говориш, Александър Борисович? Пази Боже! Моите момчета са законопослушни граждани и не се занимават с такива неща. Знам го аз, вашето пази Боже. Отново се усмихна турецки. Ако опишем всичките ви нарушения върху хартия, и голяма тетрадка няма да стигне. Надценяваш ни, отбеляза Денис. Точно така, съгласи се Александър Борисович. Щом не са те хванали, значи не си крадец. Какви мотиви би могло да има момчето? За сега не е ясно, каза Денис. Възможно е да е искал да отръска татенцето си с пари. А вероятно съществува и още нещо. Вера Акишина е първокласен програмист. Чувствам със сърцето си, че причината е в това. Да бях имал твоето чувствително сърце, до сега да съм приключил с всички висящи дела. Имаш време, утеши тежкаря Денис. Я на какви години си? Турецки се засмя. Благодаря за поддръжката, Денис Андреевич. И така, в дневния ред се появиха още няколко важни въпроса. Първият, за какво са разговаряли в хотела плат, кожухин и Акишин? Срещу кого са се обединили? Вторият, кой е похитил дъщерята на Акишин? И защо добави Денис? Турецки Кимна. Точно така. И заради какво? Третият е, има ли връзка между отвличането на дъщерята на Акишин и убийствата на плат и кожухин? И четвъртият, за какъв дявол на Артур? Акишин му е притрябвало да отвлича собствената си сестра? Отговорим ли на тези въпроси? Смятай, че сме намерили убийците. Александър Борисович бодна от чинийката шишче, намигна на Денис и впи заби в крехкото телешко. Между другото, каза той с натъпка на уста, отдавна не съм виждал твоя старец. Вярно, че е отдавна, отвърна Денис. Как се чувства на новата си работа? Нищо особено работи. А и на теб всичко би трябвало да ти е ясно. Нали общуваш по-отблизо с него? Че как иначе? Иронично отвърна турецки. Ти дори коняк не пиеш. И не пуша, напомни Денис. Както няма ми съпруга. Като се появи, ще пропушиш. Гарантира Турецки и посегна към гаравката. 4. Следващата сутрин Турецки се свърза с ръководителя на холдинга, в който работеше Акишин, Яков Наумович Херсонски и помоли за аудиенция. Херсонски полюбопитства какво именно интересува старши следователя от главна прокуратура. Но Турецки заяви, че това не е разговор за по телефона – и ще му обясни всичко, когато се видят. Тогава идвайте веднага, каза му Херсонски. Само, че побързайте. След час и половина имам важно съвещание. Само след 35 минути Турецки вече беше в кабинета на Херсонски. Александър Борисович Турецки, представи се той. Яков Номович Херсонски. Ръководителят на Информинвест здраво стисна ръката на Турецки. Много ми е приятно. Херсонски бе нисък, възслаб и много подвижен. Имаше голяма плешива глава, голям гърбав нос и големи черни очи, които през цялото време променяха не само изражението и формата си, но понякога дори и цвета си. Поне така го възприемаше всеки, който разговаряше с Херсонски. Имаше нещо неуловимо във външността му, както при протей, нещо смесено между Хамелеон и Амеба. Върху дебелите изпъкнали устни на Яков наумович от време на време се мяркаше усмивка, бърза и гъвкава като змииче. Но тутък си отново изчезваше, сменена от тъжна или презрителна, в зависимост от ситуацията, извивка. Какъв вятър видовя в нашите пристанища? Усмихнато попита Херсонски. Ще ми се по-подробно да разбера с какво се занимава вашата компания. И с какво толкова сме интересни за авторитет на кантора като вашата. Вашият сътрудник, Сергей Михайлович Акишин, е похитен. Тия, които са го отвлекли, искат за него голям откуп. Какво говорите? повдигна черните си вежди херсонски. А вие не знаехте ли? Яков Наумович въздъхна и каза. Общо взето знаех. Вече ми се обаждаха по този повод от Мур. Много тъжно. За съжаление не мога с нищо да ви помогна. А Кишин? попита турецки. Какво за Кишин? Бихте могли да съберете пари за неговия откуп. Пари? Яков Наумович неразбиращо се намръщи, но почти веднага лицето му отново светна. О, да, парите! Вие сте прав. Сега точно с това се занимаваме. Виждате ли, Александър Борисович, 3 милиона долара са много голяма сума. Дори бих казал, че е извънредно голяма. Не е толкова лесно да бъде събрана, но разбира се, ние правим всичко, което зависи от нас, за да избавим Сергей Михайлович от тая бъркотия. Много е забавно, каза турецки. Кое? Настръхна Херсонски. Толкова забавно го нарекохте от бъркотията. И какво толкова съм казал? Нищо особено. Просто изразът ме размива. Кажете ми, Яков Наумович, вярно ли е, че Акишин не е бил само един от директорите на фирмата, но и нейн е независим директор? Херсонски кимна. Точно така. Той беше наистина независим директор. Само ако знаехте какъв удар бе за нас отвличането на Сергей Михайлович. Ум не ми стига какво ще правим без него. Още повече във времена като сегашните. Херсонски въздъхна и поклати глава. Какво попита турецки? Да не би да ви се мържелее някакъв важен проект. Да се мържелее! Яков Наумович се усмихна с бързата си, неразбираема усмивка. А сега вие говорите за бавни неща. Е, добре, ако така ви харесва, наистина се набелязва нещо. Той трябваше да вземе участие в една доста голяма сделка, именно в качеството си на независим директор. Ясно! Яков Нумович, извинете моята недостатъчна образованост, но не бихте ли могли да ми обясните с какво независимият директор се различава от зависимия? Разбира се, бързо кимна Херсонски. Разбира се, че мога. Независимият директор е член на борда на директорите, който не се намира в зависимост от главните акционери, големите контрагенти, консултанти или конкуренти на компанията. А от държавата? Попита турецки. Яков Нумович кимна. Както и от държавата независимият директор не е представител на държавата и не влиза в изпълнителното ръководство на компанията. Той бива налаган от миноритарните акционери, но докато представлява техните интереси, с не по-малко усилие защитава и интересите на всички акционери. Турецки помълча малко, смилайки казаното от Херсонски, след това попита, що за проект беше този, в който е трябвало да участва Кишин. Ще е дълго за обясняване, но мога и накратко. Яков Наумович по три чело – опитвайки се да намери някаква къса формулировка. Накъсо казано, продължи той, става дума за внедряването на така наречената ERP система. Програмното осигуряване от такъв клас е предназначено за създаването на система за комплексно управление на предприятия. Сергей Михайлович Тъкмо се бе заел с въпроса за покупката на програмното осигуряване, произведено от компанията Oracle, което да създаде комплексна система за автоматизация на регионалните компании в нашия холдинг. Обясних ли го достатъчно ясно? Да. Недоволно промърмори турецки. Той не понасяше ситуации, в които му се налагаше да изглежда като необразован профан. Тук направо му липсват 100 грама. Така ли мислите? Усмихна се Херсонски. След това се наведе. Отвори чекмеджето на бюрото си, измъкна бутилка коняк и я постави върху плота. Много добър френски коняк, съобщи Яков Наумович. Грехота е, но в средата на работния ден обичам да глътна 50 на грама. Няма ли да се присъедините? Турецки поклати глава. Не, благодаря, по служба съм. Може би някой друг път. Аз също с усмивка изрече Херсонски. И аз съм на работа. Но както виждате, това не ме възпира. Той отвинти капачката и напълни чашката, която извади от чекмеджето на бюрото. Значи и отвличането на Акишин за вас е било неочаквана неприятност, попита Турецки, когато чашката вече бе пълна догоре. Херсонски изгледа турецки, с бърз и внимателен поглед и едва доловимо се усмихна. Отново, каза той, пак употребихте забавен израз. Това не беше за нас неочаквана неприятност, а истински удар. Бяха заложени не само много пари, но и репутацията на нашия холдинг. Можете ли да разберете? Да се намери суперспециалист като Сергея Кишин е по-трудно, отколкото да намерите гениален писател. И колко големи пари са заложени? В какъв смисъл? Не разбра Яков Наумович. Току-що казахте, че Акишин се е изявявал като независим директор в една голяма сделка. В сделката за доставка на комплексна система за автоматизация в регионалните компании на вашия холдинг. А за това ли става дума? В този случай цената е някъде около 153 милиона долара. Това много ли е? Яков Наумович снисходително се усмихна. Общо взето е един от рекордите на руския софтуерен пазар. Турецки поклати глава. Яко. Точно така, кимна Яков Наумович. Наистина е Яко. Можете ли да си представите каква отговорност лежеше върху раменете на Сергей Михайлович и какъв проблем ни създава това идиотско отвличане? Гадове, просто гадове. Кои? Как, кои? Тия, които са го отвлекли. Александър Борисович извади от джоба си цигари. Ще позволите ли? Попита той Херсонски. Какво? Да пушите. Пушете колкото ви се иска. Ето ви, пепелник. Той приближи към турецки малък пепелник от тъмно стъкло. Чак пак колкото ми се иска, усмихна се турецки. Запали прибра за палката в джоба си и каза. Яков Наумович, контролният пакет на вашата компания, без собственост на лаян плат, нали? Именно Ким на Херсонски. Именно на плат. Добри ли бяха отношенията ви? Забележителни. Той не беше от хората, които се навират в области, които са извън компетентността им. Поверяваше на счетоводителите да си вършат счетоводната работа на инженерите, техническата, на менеджерите, управленската и така нататък. Доверяваше се на професионализма на наетите от него хора. Именно поради това беше толкова богат. А как се отнасяше той към тази сделка? Тая, за която споменахте. Как се отнасяше? А как би могъл да се отнася? Добре се отнасяше. Би трябвало да знаете, че господин Плат изцяло и напълно се доверяваше на руските си колеги т.е. на нас. И поради това каквото би било изгодно на компанията, щеше да е изгодно и лично на мистер Плат. Все пак той не беше само меценат, но и бизнесмен. Да, да, бизнесмен. Турецки замислено дръпна от цигарата си и направи пръстенче от дим. Яков Наумович, може би знаете защо Акиши не ходил при Плат в хотела. А той ходил ли е в хотела? Точно така. Херсонски се замисли. Хеме, Знаете ли, Александър Борисович, дори нямам предположение. Той помисли още малко, след това решително поклати глава. Не, не знам. А кога се е случило това? Два дни преди убийството на Плат. Два дни. Може би е ходил при Плат, за да обсъдят някои детайли на сделката. Макар че защо, Плат не разбираше особено много от тия неща. Той се занимаваше с управлението на проекта като цяло. О, толкова ми е жал, че Сергей Михайлович сега не е с нас. Херсонски вдигна чашката с коняк. Погледна към Турецки. Не размислихте ли? Не! Херсонски свира мане. Всеки сам си е шеф, а аз ще вляза в грях и ще му пийна. След като изпи 50 грама, Яков Наумович отново започна да се окайва по повод ненавременното отсъствие на Акишин, а след като прибави още чашка към изпитото, съвсем се размаза. В крайна сметка Турецки си даде сметка, че тоя ден с ръководителя на холдинга няма да мелят брашно заедно, поради което побърза да се сбогува, като обеща на Херсонски да му съобщава как вървят нещата. Вече до вратата, Турецки се извърна и видя, че Яков Наумович отново пълни чашката си, дуднейки под нос жалби относно нещастната си съдба. 5. В 12 на обяд Турецки трябваше да се срещне с колегите на Кожухин от Съюза на инвеститорите, но час преди това телефонът в кабинета му позвани. Вие ли се занимавате с делото за убийството на председателя на Съюза на инвеститорите Иван Петрович Кожухин? Попита турецки тих и таинствен женски глас. Защо пък убийството отвърна турецки? Официалната версия е, че той е загинал по време на Риболов. Добре де, може и да се е отдавил, съгласи се жената. Все пак работите ли по това дело или не? Да, каза турецки, с това дело се занимавам аз. Искате да ми съобщите нещо? Искам, и какво точно? Жената направи пауза, след което с много тих глас каза: Мисля, че знам кой го е убил. Точно след час жената седеше в кабинета на турецки. Изглеждаше на около 28 години, но съдейки по жестовете, тона и маниерите й, в действителност беше с 5 години по-възрастна. Спокойното умно лице, прилежно сресената светла коса, плавните й движения. Всичко говореше, че нервите на жената са напълно вред и тя няма склонност към паника. И името й подхождаше Елвира Геннадиевна Котепова. И така Елвира Геннадиевна започна разговора турецки. Бих искал да ми разкажете подробно за всичко. Точно за това съм дошла тук, каза жената. При вас пуши се? Понякога даже е задължително. Отговори турецки и приближи пепелника към Елвира Геннадиевна. Тя извади от чантичката си пакет Малборо Лайт, с небрежно елегантен жест, изтърси една цигара и запали с изящна малка запалка. След като всмукна с наслада, тя изпусна дима, усмихна се и каза. Добре, сега вече съм готова да говоря. Всичко започна преди няколко години. Тогава, ако не знаете, умря жената на Кожухин. Иван Петрович я обичаше много. 20 години те живяха в любов. И всичко свърши само за час. След една разходка сред природата Лена, съпругата на Иван Петрович, се разболя от инфекциозна пневмония и умря само за една седмица. Турецки слушаше, без да я прекъсва. Елвира Геннадиевна тръсна пепелта от цигарата, намести върху коленете чантичката си и продължи. Няма да разказвам колко се измъчваше той. Бихте могли да си представите. Но след още една година на Иван Петрович му се случи ново нещастие. Взеха сина му Петя в армията. Разбира се, Иван Петрович би могъл да го измъкне, но не пожела. Той смяташе, че всеки здрав мъж трябва да е служил в армията. Но всичко стана не както го очакваше Иван Петрович. Изпратиха Петя в Чечня и след половин година той загина. Натъкнал се на мина. Елвира Геннадиевна отново млъкна. По напрегнатото и лице турецки разбра, че тя се бори с напиращите сълзи. След малко успя да се съвземе, без да заплаче. След смъртта на сина си, продължи Елвира Геннадиевна, Иван Петрович напълно се промени. Стана жлъчен, раздразнителен, непоносим за общуване. Той намрази целия свят. Разбирате ли? Турецки кимна. Разбирам. Наложило му се е да преживее много. От добър и спокоен човек той се превърна в жлъчен и зъл шеф на голяма организация. Извинете, че ви прекъсвам, каза Турецки извинително. Елвира Геннадиевна, а вие каква му се падате? Аз, очуди се жената. След това се усмихна и каза. А, да, извинете, не ви казах нищо за себе си. Бях му любовница. Любовницата на Иван Петрович Кожухин. Мълци не знаеха за нашите отношения. Ние никога не афиширахме връзката си. Извинете ме, Елвира Геннадиевна, а вие? Тоест, искам да кажа, вече имахте ли връзка, когато? Когато умря съпругата на Иван Петрович, Елвира Геннадиевна поклати глава. Не, аз бях само приятелка на семейството. Едно време с Лена учехме заедно в медицинския. Наистина в различни курсове тя беше по-възрастна от мен. Когато Лена почина, Иван Петрович започна често да ми се обажда, говорехме си много дълго по телефона. След това започнахме да се срещаме. Не много често, разбира се, а само така, от време на време. Иван Петрович беше много заед човек. Освен това ми се струва, че дълбоко в душата си той се срамуваше от нашата връзка. Като че ли му се струваше, че е предал памета на Лена. А как се отнасяше към нея младшият кожухин? Нормално. Той смяташе, че това помага на баща му да се държи на повърхността. Но ние с вас се разсеяхме. Елвира Геннадиевна угаси цигарата в пепелника и запали следващата. Не говорим за главното. Повтори тя. За убийството на Иван Петрович. Слушам ви много внимателно, каза Турецки. Преди една година Иван Петрович внезапно забеляза един младеж. Сергей Свиридов. Момчето работеше в офисната охрана на Съюза на инвеститорите. Та веднъж Иван Петрович срещнал в фоето Свиридов и лицето му се сторило познато. Няколко дни Иван Петрович не можеше да си спомни къде е виждал младежа. След това изведнъж си припомни на снимката, която Петя бе изпратил от армията. Сергей Свиридов бил командир на взвода, в който служил Петя. И именно той изпратил Петя в оная къща, в къщата, която била минирана. Откъде е знаел това Иван Петрович? Петя беше писал в писмо, че взводният го ненавижда и че използва всяка възможност, за да го тормози. Защо он е мразел Петя Кожухин? Не харесвал Петя поради всичко. Че чете много книги, че е носи очила, че е влязал в армията, след като е завършил университет. При това Петя имаше много независим характер. Очевидно и това е била една от причините. Петя беше писал, че взводният нарочно го изпраща на най-опасните места. Ясно. Намръщи се турецки. Та значи Свиридов се оказа същият командир на взвод. Елвира Геннадиевна Кимна. Да, Иван Петрович поиска личното му досие и разбра, че Свиридов е служил в Чечня точно по същото време, когато Петя е загина. Жената замълча, замислено втренчена в някаква точка върху бюрото. Турецки изчака известно време, след това попита и какво направи след това. Елвира Геннадиевна трепна и вдигна очи към Александър Борисович. Извинете ме, не разбрах какво казахте. Попитах, какво направи Кожухин, след като неговите подозрения се потвърдиха. Елвира ги въздъх въздъхна измъчено. Иван Петрович изпадна в ярост. Никога не бях го виждала толкова озлобен. Крещеше, че ще унищожи това нищожество, че ще го смачка, ще го затрие от лицето на земята. Казваше, че ще заведе дело срещу него. А ако не успее, ще наеме килър, който да се оправи с Свиридов. Още същия ден той извика при себе си началника на охраната и му нареди веднага да докара Свиридов. Но точно тогава младежът бил взел свободен ден. Трябвало да заведе бременната си жена в болница. След като разбра, че жена му е бременна, Иван Петрович до някъде охладня. Но не за дълго. Той прекалено много обичаше Петя, за да прости на Свиридов неговата смърт. Но нали не е имало доказателства, че именно Свиридов е виновник за смъртта му? Елвира Геннадиевна тихо се усмихна. Преки не, но косвени. Грубо казано на Иван Петрович не му и трябваха някакви доказателства. Бяха му достатъчни снимките и писмата. Общо взето, лицето на Елвира Генадиевна леко побледня. Още същия ден Иван Петрович нареди да уволнят Сергей Свиридов. Да го уволнят заради отсъствие от работа. А какво направи началникът на охраната? Нали самият той е дал свободен ден на Свиридов заради жена му? Какво би могъл да направи? Думата на шефа е закон. Да, замислено произнесе турецки. Не особено приятна история. Разбира се, каза Елвира Генадиевна. Нищо в тази история не е приятно, но вие още не сте чули нейното продължение. Сергей Свиридов се оказа момче с характер и заведе дело срещу Иван Петрович. Можете ли да си представите как се разбесня Иван Петрович, когато разбра за това? Досещам се. След това между Сергей Свиридов и Кожухин започна истинска война. Свиридов си намери работа в друга фирма, но Иван Петрович се обади там и наговори за него всякакви набивалици. Сам разбирате, не биха могли да не повярват на Иван Петрович. Все пак беше председател на Съюза на инвеститорите в Русия. Представям си как са се очудили на факта, че такъв голям човек се е заел със съдбата на един прост охранител. Това не знам, каза Елвира Генадиевна. Истината е, че Иван Петрович бе решил на всяка цена да унищожи младежа. Но веднъж тя дръпна от цигарата си дълбоко и изпусна дим през потрепващите си ноздри. Веднъж се случи нещо непредвидено. Тогава ние бяхме с Иван Петрович в моята вила. Той освободи охраната. И същата нощ. Елвира Геннадиевна нервно прекара ръка по лицето си. През тази нощ Свиридов се промъкна при нас в спалнята. Когато се събудихме, той седеше на футойла и ни гледаше. В ръката си държеше пистолет. Беше ужасно. Жената млъкна, съвземайки се, за да успее да продължи разказа. Турецки не я притесни. Най-сетне тя се овладя. Иван Петрович искаше да скочи от леглото, но младежът насочи пистолета си към него и нареди да не мърдаме. Тогава Иван Петрович го попита какво иска. И той отвърна. Той каза: Уволнихте ме от работа, докато жена ми беше в родилния дом. Подло, но както и да е, искам само едно, повече да не се месите в живота ми. В отговор Иван Петрович му закрещя, че Свиридов е убил сина му и ще отговаря за това. Но младежът поклати глава и каза, че не е убивал никого а че ако Петя Кожухин е загинал, за това са виновни онези, които са го изпратили в оная кланица. Твърде сериозни думи, отбеляза Турецки. Елвира Генадиевна поклати глава. Иван Петрович не го възприе така. Той каза, че ще направи всичко възможно да провали живота на Свиридов и неговата корвица, жена му. Не бих искала да описвам лицето на младежа, когато Иван Петрович изрече уния жестоки и несправедливи думи. Елвира Геннадиевна угаси в пепелника втората си цигара и въздъхна. Какво стана после, попита Турецки. След това, след това младежът каза, ако още веднъж ми минете път, ще се върна и ще ви убия. Така ли каза? Присви очи Турецки. Елвира Геннадиевна кимна. Да, дума по дума. После хвърли пистолета върху масичката и се отправи към изхода. Иван Петрович беше бесен. Той скочи от леглото, взе пистолета на Свиридов и започна да стреля в гърба му. Да стреля, изуми се турецки. Да, само че се оказа, че пистолетът не е истински. Беше просто модел, грачка. Мога да се намерят във всяка будка. Оня ден ние с Иван Петрович много се скарахме. Казах му, че ми е гадно да гледам как мачка момчето. Че това е жестоко и подло. Че Иван Петрович трябва да забрави за Свиридов, иначе иначе аз повече никога няма да се виждам с него. И какво направи Иван Петрович? Взе си нещата и си тръгна. От тогава повече не се срещахме. Елвира Геннадиевна отново с бързо нервно движение прокара длан по лицето си и се извърна към прозореца. Кога се случи това? Тихо попита Турецки. Преди три месеца. И от тогава нищо ли не сте чували за Свиридов? Елвира Геннадиевна поклати глава. Не. Тя се обърна и погледна Турецки. Иван Петрович не беше от ония, които се отказват от целите си. Винаги стигаше до край. Значи, мислите, че конфликтът между Кожухин и Свиридов е продължил и че в края на краищата Свиридов е изпълнил своето обещание. Не само, че го мисля, тихо каза Елвира Геннадиевна. Напълно съм сигурна в това. Отначало не исках да казвам на никого. Разбирате ли, беше ми жал за момчето. Човек би могъл да го разбере. Отмъщението на Кожухин беше подло и почти непредизвикано от нещо конкретно. Той просто искаше да прехвърли върху някого натрупалото му се озлобление. Злоба срещу Бога, злоба срещу съдбата. И Свиридов му се оказа под ръка. Не трябваше да притиска момчето въгъла, разбирате ли. На него не му оставаше нищо друго, освен да убие този, който го е обидил. Младежът нямаше друг изход. Изход винаги има, възрази Турецки. Иначе хората щяха от сутрин до вечер да се гърмят по улиците. Турецки приближи телефона до себе си. «Знаете ли къде живее този Свиридов?» – попита той. Елвира Геннадиевна поклати глава. «Не, никога не съм знаела. А къде работи сега?» «И това не знам. Не бяхме се виждали с Иван Петрович от три месеца. От тогава изтече много вода. Но можете да се обадите в охранителната служба на Съюза на инвеститорите. Само, че имам една молба към вас». Не казвайте на никого за това, което ви разказах. Елвира Генадиевна, извинете ме, но се страхувам, че е невъзможно. Работата е прекалено сериозна. Ако всичко е така, както казвате, ще се наложи да ви призовем като свидетел. Когато арестувате младежа, ще се явя. Но докато той е на свобода, Елвира Генадиевна млъкна и тихо поклати глава. Добре, Кимна Турецки. Докато Свиридов е на свобода, ще мълча. Но веднага, щом го задържим, вие ще трябва да потвърдите показанията си. Става ли? Става. Турецки вдигна телефона и набра номера на оперативниците. Пътят до дома на Сергей Свиридов им отне около 40 минути. По време на цялото пътуване Турецки бе мълчалив. Настроението му беше отвратително. Първо, младежът наистина имаше всички причини да пречука скандалджията. Още повече като се вземеха предвид и разклатените му, след чечня нерви, бременната жена и проблемите с намиране на работа. Не съм много сигурен как самият аз бих поступил на негово място. Мрачно си мислеше турецки. Разбира се, всичко това не оправдаваше убиеца, но така или иначе бе неприятно. Александър Борисович винаги се отнасяше с голям пиетет към хората, воювали в горещите точки. Каквито и да бяха станали в следвоенния си живот, по време на службата си те бяха имали възможността да докажат предаността си към родината не на думи както е прието при политиците и чиновниците от всички цветове и рангове, а на дело. И щом като са преминали през това изпитание с чест, това означава, че в душата им има нещо здраво и непобедимо. Нещо, което превръща момчетата в истински мъже. Второто. Странно, но Турецки беше до някъде разочарован. Разбира се, трябваше убиецът на Кожухин да бъде намерен и беше прекрасно, че това стана толкова лесно. Но ако този младеж наистина бе убил Кожухин, смъртта на бизнесмена изобщо не бе свързана с убийството на Плат и отвличането на Кишин, а това значително усложняваше задачата. Скоро те наближиха къщата, в която живееше Свиридов. Преди да влязат във входа, Турецки предупреди оперативниците. Момчета, първи влизам аз. Вие е след мен. Да не се предприемат активни действия без моя команда. Е, с Бога напред. Качиха се пеш до втория етаж и Александър Борисович натисна бутона на звънеца. Вратата отвори младичка, миловидна жена по пенюар и с малко бебе в ръцете. «Здравейте!» – каза до някъде объркания турецки. Жената очудено погледна Александър Борисович и попита с унило тих глас. «Извинете, кого търсите? Мога ли да видя Сергей Свиридов?» – отвърна турецки. Жената очудено изгледа оперативните зад гърба на турецки. «Извинете, а вие кои сте?» Старши следователят от главна прокуратура Турецки, представи се Александър Борисович. Какво се е случило? попита жената с прималял от лоши предчувствия глас. Искам да поговоря с Сергей, каза турецки. Той вкъщи ли си е? Жената кимна нерешително. Да, но, той спи. В такъв случай ще се наложи да го събудим. И за Бога, не се безпокойте, ние ще го направим сами. Добре, дръпна се домакинята, за да направи път на неканените гости. Само, че много ви моля, събуйте се, току-що измих пода. Оперативниците погледнаха турецки. Той се усмихна. Няма какво да ме гледате. Събувайте се. След като се събуха, мъжете влязоха в хола. Къде е спалнята? Попита турецки. Жената кимна към вратата. Ето я. Само, че аз не. Шеше те, каза Александър Борисович, като допря пръст до устните си. Александър Борисович внимателно отвори вратата и надникна в спалнята. След това отново затвори и се обърна към жената на Свиридов. В очите на следователя се четеше неразбиране. Отдавна ли е така? Жената притисна детето към гърдите си и също толкова тихо отговори. Вече два месеца. Александър Борисович погледна оперативниците и тихо заповяда. Вървете при колата. Идвам след пет минути. И не тропайте. Те очудено се спогледаха, но не възразиха. След няколко минути напуснаха апартамента а той и жената, в чието ръце все още тихичко сумтеше бебето, се преместиха в кухнята. Турецки седна на един стол, а тя остана права, облегнала се на стената. «Как се казвате?» – попита Турецки. Катя отвърна тя. «А вие?» – Александър Борисович. Представи се Турецки. «Ще ми обясните ли какво се е случило?» – попита Катя, без да сваля от Турецки тревожния си поглед. «Да, кимна Александър Борисович. Но първо ми обяснете какво се е случило с него в очите на Катя се мярна хлад. Странно е, че не знаете, сухо каза тя. Би трябвало точно вие да сте наясно при кого отивате. Разкажете ми, помоли Александър Борисович, без да обръща внимание на враждебния и глас. Катя помълча известно време, след това седна на един стол и изгледа турецки с пронизителен поглед, изпълнен с мъка. Случи се преди два месеца, каза тя. С Сережа отивахме при родителите ми и близо до гарата видяхме запалена къща. Сережа отби от пътя. Моля го да не се намесва, но той не ме послуша. Когато наближихме, чухме силни викове. Там вече имаше няколко мъже, но те не предприемаха нищо. Сережа им се разкрещя, но те казаха, че вече са извикали пожарната и повече нищо не могат да направят. Тогава Катя преглътна сълзите си. Тогава Сережа влезе в къщата. Първо изнесе една жена. Остави я на тревата и отново хукна вътре. Дори не успях да кажа нещо. След това изнесе едно момиченце. То вече не се движеше и не дишаше. Той започна да й прави изкуствено дишане, но тогава от къщата се дочу детски плач. Сережа ме извика, показа ми какво трябва да правя, а той отново влезе в къщата. След това, Катя с инстинктивно движение здраво притисна към себе си спящото дете. След това Сережа се появи на прозореца и подаде на другите мъже едно малко дете. В този момент покривът на къщата рухна. Катя млъкна. Турецки се опитваше да не я гледа в очите, беше непоносимо. Мъжете успяха да измъкнат Сергей от огъня. Продължи Катя с прехрипнал, безжизнен глас. Но той беше много обгорял. След това го закараха в болницата. После ми казаха, че Сережа ще остане инвалид за цял живот. Без изобщо да знае какво да каже, Александър Борисович се намръщи и разбиращо поклати глава. Катя мълчаливо гледаше спящото бебе. Когато паузата стана непоносима, Александър Борисович смутено попита: Има ли надежда, че Сергей ще може да ходи? Лекарите казаха, че няма да може, тихо отговори Катя. Но аз все пак се надявам. Александър Борисович си тръгна от жилището на свиридовината жен и ядосан. Беше огорчен, че му се наложи да се намеси грубо в един чушт и крехък живот. А относно ядамо, в душата си турецки усещаше срам, макар с ума си да разбираше, че не е извършил нищо осъдително и въпреки всичко се чувстваше много гадно. Глава 6. Игора Адамски. Едно. Игора Адамски се отнасяше към собствената си сватба без никакъв трепет. Какво представлява сватбата? Питаше той приятелите си с скептична усмивка. Поредното къркане, нищо повече. А що се отнася до крясъците горчиво и целувките? Ние с надка и без това се целуваме по сто пъти дневно. Включително и когато сме седнали на масата. Единственото, което може да те зарадва, са подаръците. Заради тях поне всичко прилича на рожден ден. Той категорично отказа да облече смокинга, който родителите на Адамски бяха взели под найем. И на какво ще приличам с това облекло? Възмущаваше се той, докато гледаше в огледалото. На сврака или на келнер. Къде пише, че младоженецът трябва да прилича на сврака или на келнер? След като надка ще е облечена в бяло, и аз ще съм в бяло. С какво съм по-лош от нея? като се ръководеше от гореизложените съображения. Вместо традиционния за такива случаи смокинг Игор взе на заем от един приятел бяло сако. Вече имаше бели джинси и бели маратонки. Бялата бейсболна шапка си купи от съседния магазин. След като се облече с всичко това, Игор известно време разглежда белоснежната си фигура в огледалото. После извади от бюрото си един стар компакт диск и го бодна върху ревера на сакото. Вместо карамфил. Въпреки охкането и ахкането на родителите, с това облекло Игор изглеждаше умопомрачително. В обредния дом се наложи да чакат цял час. Игор напълно се отекчи. Той току излизаше с приятелите си навън да пушат и едновременно с това да му цапнат по една-две глътки бира. Псуваше задухата, бюрократизма, тъпите традиции и дори младоженците, натъпкали се в обредния дом като от селедка в буре. Подяволите! Оплакваше се Игор, за пореден път надигайки бутилката, която му връчваха милосърдни приятели. Ако това наистина се възприема като най-радостният ден в живота на един мъж, то аз съм Камила. Един от приятелите на Игор, някой си Едик, при сви малките си очички и хапливо отбеляза. А кой ти е казал, че най-щастливият ден в живота на един мъж е неговата сватба? Точно обратното. В този ден губиш свободата си и се здобиваш с сума проблеми. Изфукал си се, облечен си целият в бяло. А знаеш ли какво означава белият свят в традиционната европейска митология? Какво точно, попита Игор, откъсвайки се от бутилката. Едик студено се ухили и отвърна. Смърт. О, я стига, намръщи се Игор. И без тебе ми се драйфа. Не, Игор, Едик е прав. Намеси се в разговора още един от приятелите, мрачният черновещ грузинец Вано. Денят на сватбата отбелязва края на младостта ти. Как така младостта ми ще свърши? Усмихна се Игор да не би още утре да ми побелее косата. Не бе, братче, с косата ти всичко ще е наред. Разбира се, ако под овчата кожа на женичката ти не се крие вълчица. Обаче всичко вътре в теб ще е вече сиво. Как така? Не разбра Адамски. Вано лукаво се усмихна. Лесно е, Игор, всичко е много просто. Сам решавай. Жените са като виното, нали? Докато си млад, ти опитваш всичко наред, без да имаш предпочитание. Но в края на крайщата идва моментът, когато си казваш «Край! Това е най-хубавото вино, което съм опитвал през живота си. И едва ли ще мога да го опитам отново и започваш да пиеш единствено това вино, защото знаеш, че ще ти харесва. Не ти се ще да рискуваш на празно, а след като не искаш да рискуваш, вече си се превърнал в старец. Звучи ми прекалено сложно. Недоволно отвърна Игор. Я по-добре дай биричка. Вано извади от опаковката бутилка Изър и я подаде на Адамски. Дръж, нещастнико. Може вече и да не ти се случи. Виж какво, стига си ми предричал, обиди се Игор. Запомнете, пичове, след сватбата моят живот изобщо няма да се промени. Както и преди, ще се виждаме на побира. Че ще се срещаме е сигурно. Съгласи се, Едик. Все пак ти си ни началник. Обаче вече няма да можем да те замъкнем на бирен купон в веселите раци. Относно това Вано е прав. Игор, дано не си забравил, че утре трябва да се обадиш на един много важен клиент. Внимателно, шефе, да не вземеш да се успиш, увлечен от еротични забави и заради твоя милост да се лишим от милионен договор. Адамски снисходително се усмихна. Успокойте се, редник. Аз никога не забравям бизнеса. Главното е да внимавате вашият генерал да се прибере вкъщи цял и не покътнат, а сделката няма да ви избяга. Грузинецът Ванов вдигна бутилката, сбира и тържествено изрече. Господа програмисти, винаги съм казвал, че нашият шеф не само е най-демократичният, но и най-отговорният бос на този свят. Предлагам да пием за неговите качества. За кои точно, уточни Едик. Дик. За мъжките му или за деловите. И за едните, и за другите. В такъв случай подкрепям. Ким Едик. Колегите, почти всички гости на сватбата, работеха във фирмата Уралинтек, ръководена от Игор Адамски, с удоволствие вдигнаха бутилките и пиха за боса младоженец. След това Адамски се върна в обредния дом. Непрекъснатите прекъсвания за подсигара не бяха минали безследно за Адамски. След половин часовото очакване той вече бе доста пиян. Наде, забелязала неговото пожароопасно състояние преди останалите, наведе глава към пламтящото му от възбуда ухо и сърдито прошепна. Много те моля, Адамски, само не започвай отново. Какво значи, не започвай? Полемично отвърна Игор. Не знам как е при теб, но струва ми се, аз съм дошъл тук, за да се оженя. Прекрасно знаеш какво имам предвид, още по-гневно прошепна Надя. Постарай се да бъдеш човек, поне на сватбата си. Тъмните очи на Адамски се присвиха. Да не би да искаш да ми кажеш, че през останалото време не се държа като човек? Кротко попита той. Сам знаеш, че след първата чаша водка се превръщаш в животно. Сухо отвърна Надя. До сега ти прощавах всичките скандали и оргии, защото прекалено много те обичам. Но днес е специален ден. Запомни го, Адамски. Имай го предвид, защото ако ми развалиш този ден, ще се разведа с теб. Игор втрещено погледна годеницата си. Надюш, какви ги говориш, възмутено попита той. Ние дори не сме се оженили още. Нищо страшно, усмихна се Надя. Това ще го уредим в следващите 20 минути. Между другото, следващите сме ние. Опитай се да не паднеш, когато чуеш Менделсоновия марш. Лицето на Адамски изрази още по-голямо учудване. Мендел, кой? тихо попита той. Сон отговори Надя. Стой близо до мен. И повече никакво пушене навън, докато не подпишем. Игор се намръщи. Но аз искам да пуша каза той, като се стараеше думите му да звучат твърдо и солидно. Не и през този живот. отряза го Надя, без да обръща внимание на студенината в гласа му. Адамски искаше да се възмути, но вместо това махна с ръка, нахлупи бейсболката върху челото си и уморено се облегна назад в футойла. Не е ли все едно, помисли си той. След 20 минути ще бъда обикновеното мъжленце, същият, какъвто е баща ми. Майната му. Не съм нито първият, нито последният. Само след минута Игор вече сладко дремеше. Майката се приближи до младоженеца. След като видя, че синът е в обятията на Морфей, тя не на шега се разсърди. Не стига, че този скитник не поиска да облече фрака си, ами е и изпи по време на собствената си сватба. Плесна с ръце тя. Сега ще му дам да се разбере. Не дейте и на макаровна. Помоли Надя бъдещата си свекърва. Нека подремне, после ще е по-трезвен. И това е вярно, съгласи се майката на младоженеца. След това милостиво погледна бъдещата си снаха и тъжно въздъхна. Ех, Надя, Надя. Ти си прекрасно момиче, красива, умна, образована. Не го побира умът ми, за какво ти е той е хрантутник. Почти 30 години виси на шията ми, а сега ще се премести на твоята. Да не би животът ти да е до там безгрижен. Надя се усмихна и поклати глава. И на Макаровна, вие сте несправедлива към него. И горе умно и добро момче. При това печели добре. Да бе ким на Адамска. Само, че и точно толкова добре умее да харчи пари за всякакви глупости. Постоянно стърчи в баровете с тия негови приятели. И имай предвид, мила моя, всичко е за негова сметка. Така си е. Той е щедър, защити младоженеца, наде. Ина Макаровна поклати глава и въздъхна. Ами, просто е глупав. Единственото, което може, е да блъска с ръце по клавишите и да се блещи в екрана. Докато от истинския живот не разбира нищо. Какво има да разбира, Ина Макаровна? Животът е нещо простичко. Любов, здраве и пари. Това е всичко, което прави човека щастлив. Надя млъкна, после смутено добави. И да има повече дечица. Струва ми се, че Игор не е против. Какво пък? И на макаровна погледна спящия си син и поклати глава. Да се надяваме, че този на храни майко, не те е излъгал. Добре, Надюша, ти сама направи избора си. Сега ще носим този кръст заедно. Може пък да се окаже, че ще е по-лесно, отколкото да го мъкна сама. Малко преди началото на церемонията разбутаха Адамски. Той беше сънлив, подпухнал и недоволен. Какво по дяволите? Попита Адамски, разтривайки си умруци за червените си очи. Време за работа ли е вече? По-зле отговори му Надя. Време е да се ожениш. Да се женя? Надя кимна. Няма как. Сега ще ти нахлузят халка на ръката и тогава вече няма как да ми избягаш. Щастливец. Дори и ако си отрежа пръста, шеговито попита Игор. И тогава ли няма да мога да изчезна? Ако се наложи, аз сама ще ти го отрежа. Отговори Надя и добави с мила усмивка. Но само заедно с главата. А сега ставаш, хващаш ме под ръка и започваш да се усмихваш. Ще ни снимат? Две. Преместиха се в ресторант Узбекистан, за да празнуват сватбата. Игор Адамски изтрезня напълно, за това беше мрачен и неразговорлив. Душата на програмиста копнееше да се здобие с нещо за пиене но Надя изобщо не се интересуваше от това. Ако изпиеш дори една чашчица водка, още утре подавам молба за развод, заяви тя на съпруга си веднага, щом потеглиха от обредния дом. Обаче все пак разполагам с цялата нощ. Опита да се пошегува Игор, но суровият поглед на Надя го стресна. Добре де, каза той. Тъй де, днес може и да издържа. Но ако чуя подобни думи от тебе и утре, аз ще подам молба за развод. Ясно ли ти е? Разбира се, миличък. Надя се наведе и нежно целу на съпруга си по бузата. За мен главното е точно днес да си трезвеничък и добричък, докато имаме гости. А утре, утре ще се заема с превъзпитанието ти. Звучи заплашително, отбеляза Игор. Надя се усмихнала чезарно. Нима? Миличък, уверявам те, че няма да минат и два месеца и ти ще си спомняш целия си досегашен живот като лош сън. Всичките тези кръчми, водка, неизброимите приятели, жените с леко поведение, само при мисълта за това ще се потърсваш и ще се кръстиш. Мечтателка, усмихна се Адамски. Трябваше да пишеш приказки. Няма такава приказка, която една умна жена не би могла да превърне в реалност, парира Гонадя. Тя погледна през прозореца и добави: Наближаваме. Мили мой, вземи се в ръце. Остана още съвсем малко. Ще изтърпиш, нали? И Игор търпеше. Търпеше, когато приятелите му пиеха за негово здраве. Докато той пълнеше чашата си с плодов сок. Търпеше, когато Еди го нарече трезвения зваджия. А Вано го похвали, че пази силите си за предстоящата бурна нощ. Изтърпя дори тогава, когато един от гостите предложи да пият за благотворното влияние, което Надя оказва върху нашия млад Гулейджия. И във всекидневния живот Игор не можеше да търпи, когато го наричаха Гулейджия. Още по-отвратително бе да го чуе на собствената си сватба. Но изтрая и това. Виждаш ли, държа се, прошепна той в ухото на Надя. Но, какво но, намръщи се Надя. Разбираш ли, искам да държа реч в отговор на казаното и да вдигна тост за родителите. А да се пие за родителите ябълков сок, това би било подло и неетично. Надя се замисли. Да, прав си, кимна тя най-сетне. Така да бъде, разрешавам ти да пиеш малко шампанско за родителите. Но само ми обещай, че днес повече няма да пиеш водка. Ще ми обещаеш ли, Игор положи ръка върху гърдите си и тържествено произнесе: Кълна се! Нали знаеш, че не умея да лъжа? Тостът, който произнесе Игор, бе кратък и изящен. Той обгърна всички с радостен поглед и каза: Благодаря на всички, които дойдоха да ме изпратят по последния ми път. И благодаря на родителите си, че не са ме удавили още в детството ми. Ура! Въпреки известната му мрачност, тостът явно удовлетвори гостите. Зазваняха чашите и гор с удоволствие изля студеното шипящо шампанско в гърлото си. От очите му избиха сълзи, но той не спря, докато не го изпи до край. Виждаш ли какво става? Ласкаво каза той на Надя. Само заради тебе го предпочетох пред водката. Оценяваш ли го? И още как кимна Надя. А сега бъди мило момче. Аз трябва да отида до дамската стая. Да си напудриш нослето, захили се Адамски. Нещо такова, кимна Надя. Веднага, щом тя излезе, Игор намигна на Едик и каза. Какво се звериш? Давай насам шампанското си. Не ти ли се иска водка? Учуди се Едик. Адамски мрачно се усмихна. Ти да не би да не си разбрал. Днес никаква водка повече. Обещах на жена си. Така че стига си плещил, ами наливай. В момента на връщането на Надя от дамската туалетна, Игор допиваше седмата си чаша. Програмистът бе весел и доволен от себе си защото бе успял да убие два заека с един изстрел, да удържи на думата, която бе дал на жена си, като между другото успее и да се напорка. Е, какво? Недоволно попита Надя. Пиян ли си вече? В отговор Игор изблещи очи. Кой да е пиян? Аз. Как ли не? Дори не съм пипвал водка. За това пък си напипал други напитки. Добре, ще си поговорим вкъщи. А за сега си трай. Едик, също достатъчно нетрезвен, стана от стола. Хвана една вилица и почука с нея върху чашата си. Секунда внимание! Гръмко настоя той. Публиката леко притихна. Едик се поизпъчи и заговори с тържествен глас. Господа, другари, приятели, днес ние с вас присъстваме на раждането на едно ново семейство. Това е тържествен факт не само за младоженците, но и за всички нас. Ще попитате, защо? И аз ще ви отговоря. Защото новото семейство, господа, това е клетка от нашето общество. А колкото повече клетки има една мрежа, толкова повече риба може да хване в нея. Публиката весело запротестира. По-тихо, викна Едик. Още не съм свършил. Той погледна Игор и Надя и се усмихна. Приятели, гледам тази двойка и си мисля. Защо на този непрокопсаник му се падна такова щастие? Къде в кои скрижали е написано, че момичета като Надя трябва да принадлежат на такива недодялани дървеняци, като Адамски? С какво съм по-лош аз, а? Надя, кажи ми честно, защо именно Игор? Защо не бях аз? Защо не Вано в края на краищата? Защото не можеш с козята си муцуна да посмърчеш по край жена ми. Рязко и грубо отвърна Адамски. Той гледаше Едик с блестящи от гняв очи и изразът му не предвещаваше нищо добро. Какво? Попита Адамски. Харесва ли ти жена ми? Може би ще се опиташ да ми я отмъкнеш. Господи, тихо простена Надя. Започна се. Може и да опитам. Весело отвърна Едик, опитвайки се със закачливо беззлобен тон да обърне всичко на шега. Кажи, Надюш, няма ли да се ожениш за мене? Разбира се, аз не съм такъв авторитетен началник като Игор, но притежавам голям потенциал. Голям потенциал, казваш. Адамски заплашително се надигна от стола. Сега ще ти подрежа потенциала. Той има нож, извика някой. Адамски свирепо се усмихна и вдигна дясната си ръка, в която стискаше приборен нож. Чу се женски писък. Няколко от мъжете наскачаха от местата си и се втурнаха към Игор, но закъсняха. Също като японски нинджа Адамски словък скок се метна върху масата. Изрита блюдото със са салатата Оливие и без да позволи на противника да се опомни, се нахвърли към него с насочен нож. Когато три минути по-късно охраната просна Адамски, обстановката в ресторанта бе нажежена до крайност. Две големи маси бяха преобърнати, един от гостите лежеше на пода със сътресение на мозъка, Адамски го бе фраснал по главата с бутилка шампанско. А бедният едик облегнал се на стената и хванал с ръка порязаното си ухо, крещеше отчаяно, че няма да остави това така и настояваше да повикат милиция. Не след дълго пристигна и тя. Адамски кротко похъркваше в маймонарника, гостите, тези, които бяха останали, чакаха на улицата, а Надя водеше преговори с дежурния милиционер. Другарю, капитан. Жалостиво подпитваше тя дежурния. Кога ще го пуснат? Всичко зависи от това, което е извършил. Отвърна милиционерът. След това огледа Надя. Тя все още беше с бялата сирокля и попита: А той какъв ви е? «Съпруг», рече Надя. Милиционерът се ухили. Поздравявам ви. Яко момче. Потърпевшите са написали няколко оплаквания срещу вашия съпруг. Хулигански действия потрошени мебели, осъкатени граждани. Утре сутринта, след като се наспи, ще го пратим в следствения арест. Господи, така си и знаех. Какво да правя сега? Чакайте, отговори милиционерът. Колко? Попита Надя. Милиционерът се замисли, пресмятайки и отвърна. Няколко години. Много смешно, навъси се Надя. Това ли е всичко, което можете да ми предложите? Нямам друго, кимна капитанът. Макар че, ако искате да измъкнете мъжа си, намерете му добър адвокат. 3. Хенрих Афанасиевич Розанов явно нямаше настроение. Върху бюрото пред него вдигаше пара чашка черно кафе. Обаче, преди да се заеме с кафето, той метна върху езика си две кафяви таблетки и ги преглътна с минерална вода направо от бутилката. Какво Хенрих Афанасиевич, мигрената ли? Вежливо попита началника си адвокатът Юрий Гордеев. Абе магнитните бури да пукнат дано, обясни Розанов. Той потри с пръсти челото си и леко се намръщи. Какво стана? Юра, оправили ли се с това дело? Гордеев кимна. Няма проблеми. Доста банална история. Игор Адамски е известен програмист. Ръководи фирма, която се занимава с програмно осигуряване и други такива. Като програмист Адамски, както се казва, е надарен от Бога, но е и отявлен скандалджия. Вече на два пъти е предизвиквал побоища в кръчми. Първия път му се разминало успял да си плати. Втория път са му дали условна. Но този път момчето е хлътнало сериозно. Освен повреда на имуществото, той е осъкатил двама души. Много ли? Как да ви кажа? Единият има силно сътресение на мозъка. Вторият почти е останал без ухо, докторите криво-ляво са го закърпили. Да, замислено промърмори Розанов. Това момче животът на нищо не го е научил. Даже се е изхитрил да осере и собствената си сватба. Та както казваш, делото е банално. А какъв е нюансът, за който искаше да ми съобщиш? Адамски е доста разстроен, каза Гордеев. С жена си са се подготвили за сватбено пътешествие в Италия. Разбира се, сега ще трябва пътешествието да се отложи. Ама разбира се, усмихна се Хенрих Афанасиевич. С няколко години. После, Гордеев погледна шефа си със съчувствие и каза. След всичко това Адамски ми съобщи, че знае някаква важна държавна тайна и е готов да я сподели с нас в замяна на оправдаване. Тайна. Розанов се усмихна, но веднага изтри усмивката от лицето си и допря с дебели-бели пръсти болезненото си чело. по дяволите да носе скапят тия магнитни бури, както и твоят Адамски с неговите глупави тайни. Хенрих Афанасиевич извади от джоба си кърпичка, намокри я с минерална вода и я е опря до високото си чело. Направо детска градина, измърмори той. Ако ми бутнете сладолет, аз ще ви кажа кой краде нощем от конфитюра. Какво мислиш да правиш, Юра? Не знам, повдигна рамене Гордеев. Може би момчето наистина има някаква важна информация. Все пак е програмист, а всеки добър програмист е потенциален хакер. Ще съобщя на Меркулов за молбата на Адамски и нека главната прокуратура да си троши главата. Ако им се прииска Адамски да сподели с тях неговите държавни тайни, ще помогнат на момчето, ако не поискат. Тогава пак аз ще се блъскам. Защо не, Обади му се. Само не забравяй, че Адамски, колкото и да е непрокопсаник, преди всичко е твой клиент. И едва след това е източник на информация за главната прокуратура. Спазари се с Меркулов професионално. Гордеев се усмихна. Хенрих Афанасиевич, имате ли някакви съмнения относно моя професионализъм? Не, Юрам, не. Само че? По дяволите вече и аспирина не ми помага. Опитахте ли с Цитрамон? Всичко съм опитвал страдалчески отговори Розанов. Срещу магнитните бури химията е безсилна. Добре да забрави. Обади се на Меркулов и оговори среща. След това ще ми разкажеш какво е станало. Адамски бе порядъчно изнервен преди срещата си с заместник главния прокурор Константин Дмитриевич Меркулов. Започна да бомбардира адвоката Гордеев с глуповати въпроси. И какъв е този ваш Меркулов? Какво означава какъв е? Не разбра Гордеев. Добър ли е или лош? Юрий Петрович се замисли. След това свира мене. Повече добър, отколкото лош. Какво да не би да ви е страх? Не знам как да го кажа. Просто до сега не ми се е налагало да се срещам с главен прокурор. Меркулов не е главен прокурор, каза Гордеев. Той е само заместник. Адамски махна с ръка. А, все тая. Фукли от правосъдието. Ако иска, ще те накаже, ако му се прище, ще те помилва. По-добре ми изяснете веднага ли трябва да му кажа цялата истина или да пробутвам информацията дозирано. Гордеев се поусмихна. Ще е по-добре, ако е наведнъж. И не страхувай от предозиране. Меркулов е як тип. Какво ли не е виждал? Защо не ще му кажа всичко, реши Адамски. Подяволите, как се набутах в тая бъркотия. Да бях си седял сега в офиса зад компютъра. Или в къщи, при младата си жена. Зле ли ще ми е? По никакъв начин, съгласи се Гордеев. Но за това е трябвало да мислите предварително. Между другото, Игор, може би като начало ще се опитате да споделите вашата държавна тайна с мен. Адамски решително поклати глава. Не! Извинете ме, Юрий Петрович, това няма нищо общо с вас. Просто аз? Не си падате по адвокатите. Не, че не ги обичам, само. Като че ли не им вярвам? Вие работите за пари, нали? Така е Кимна Гордеев. На на среден пръст, Адамски. А прокурорът бачка за идеята. За него важното е да пипне престъпника и да го пъхне в пандиза. Няма да го хване сън, ако не го е направил. Схващате ли? Разбирам. Но ако така разсъждавате, тогава нямате никакъв шанс да излезете от затвора. Чак пак толкова. Ухили се Адамски. Прокурорът ще предпочете да хване някоя едра риба, а не такава цаца като мен. Това означава ли, че ще му предоставите подобен престъпник? Точно така. Енергично кимна програмистът. Няма начин да не се зарадва и да не ме пусне да се скитам на воля. Вие все още сте оптимист, Игор Иванович. Колата, с която те отиваха в главна прокуратура, спря пред Светофара. Добре де, хайде да видим доколко оптимизмът ви е оправдан. Само, че имайте предвид. След като не ми се доверявате, постъпвате извънредно глупаво. Вие сте болният, аз съм лекарят. Ако не ми обясните болестта си, няма да съм способен да ви излекувам. Аз и не желая да бъда лекуван. Разпасано отвърна Адамски. Всички наоколо нямат друга работа, освен да се занимават с лечението ми. Просто стойте наблизо. Това ще е напълно достатъчно. Имате някаква странна представа за професията ми, до някъде обидано рече Гордеев. Какво ти пука? Отвърна Адамски. След десетина минути те стигнаха до сградата на главна прокуратура. Константин Дмитриевич, това е Игор Адамски, шеф на фирмата Уралинтек, представи клиента си Гордеев. Бодигардът остана в приемната. Меркулов с любопитство огледа Адамски, който пристъпваше от крак на крак пред затворилата се врата на кабинета. Представях си ви по-иначе, каза Меркулов. Адамски въздъхна. Не се и съмнявам. Вероятно сте си представили, че ще се появи някакъв солиден стар чичко с ако от армани и с голям корем. Кой знае защо всички си мислят, че човек с моята външност не би могъл да управлява фирма с многомилионен оборот. Защо не? Едни бели панталони са подходящи за шеф на такава солидна фирма. Само, че нямаше да е излишно, ако някой беше ги поиспрал. Ще ги почистя, когато ме пуснете, обеща Адамски. На мен ми е ясно, че клиентът ми ще има време да полежи, иронично вметна Гордеев. Но не бихте ли му позволили все пак да поседне за малко на някой стол? Ама за Бога, рече Меркулов. Настанете клиента си, където ви е удобно. Общо взето, настаняването е повече по вашата специалност, ухили се Адамски и веднага се смути от собствената си смелост. Извинете за неуместната шега, подтиснато добави той. Най-сетне всички се настаниха и Константин Дмитриевич строго погледна към игор Адамски изпод навъсените си вежди. Слушам ви най-внимателно. Известно време Адамски мълча, опитвайки се да събере мислите си, след което започна. Става дума за гибелта на американския милиардер плат гласът на Адамски прозвуча тихо и неуверено, като че ли самият той все още не бе решил дали да си каже всичко до край или да остави част от информацията за себе си. Та така на мен ми се струва, че, т.е. аз съм почти сигурен, че, искам да кажа, че може да не е съвсем така, но имам. Как го наричахте вие? Хипотеза. Хипотезите са за учените, сухо отвърна Меркулов. Ние ги наричаме версии. Адамски изплашено се сви под строгия поглед на Меркулов и кимна в знак на съгласие. Даде версия. Общо взето ми се струва, че знам заради какво са убили магната. Адамски млъкна, като че ли изплашен от собствените си думи. В окръглените му очи се четеше страх и неувереност. Ако сте дошли тук да си помълчите, ще ви е по-лесно да го правите в килията. Студено и твърдо произнесе Меркулов. Да, да. Излезе от вцепенението си Адамски. Продължавам. Работата е там, че всъщност Плат владееше контролния пакет от акциите на Информинвест. Те планираха голяма сделка, свързана с програмно осигуряване. Доставката щеше да извърши фирмата Доле, а аз – не, по-добре ще е, ако опитам от другаде. Същността е в това, че аз познавам независимия директор, който трябваше да одобри тази сделка. Нарича се Сергей Михайлович Акишин. Та този Акишин не харесваше това, че Херсонски това е президентът на Informinvest, е избрал като системен интегратор фирмата Устойчиви технологии. Акишин искаше системният интегратор да бъде моята фирма, Уралинтек. Почакайте малко, нали вие току-що казахте, че в сделката участва фирмата Дуле? Напомни Меркулов. Разбира се, Ким на Адамски. Фирмата Дуле доставя програмното осигуряване. А то се въвежда и управлява от фирма, която се нарича Системен интегратор. Точно такъв интегратор трябваше да стане фирмата Устойчиви технологии. Вместо Уралинтек, която ръководя аз и за чието участие настояваше Акишин. Доколко всичко зависеше от мнението на Акишин? Попита Меркулов. Колко? Всъщност почти всичко зависеше от него. Доколкото знам, той искаше да се срещне с Плат и да обсъди с него моята кандидатура. Е, не чак толкова личността ми, а кандидатурата на моята фирма, ако позволите така да се изразя. И какво стана? Срещнаха ли се? Адамски свираме не. Не съм сигурен. Трябва да ви кажа, че в последно време бях доста заед с организацията на личния си живот, поради което за известно време отсъствах от процедурите. Но съм сигурен, че в същото време Акишин не е спрял да действа. Всъщност, трябва ли да правим предположения? Обадете му се и ще разберете. Непременно ще му се обадим, каза Меркулов. Но е по-добре първо да завършим нашия разговор. Общо взето, вие смятате, че Плат е бил съгласен с мнението на Кишин и е искал да покани вашата фирма за работа върху проекта. Адамски енергично кимна с глава. Разбира се, а Кишин познаваше добре фирмата ми. Той знаеше, че работим на най-високо ниво и имаме отлична репутация на пазара. Докато устойчиви технологии, за чието участие настояваше упорито Херсонски, може само да ни диша ауспуха. А и въобще не е ясно откъде изпълзя. Според вас, защо Плат бе убит, Плат бе собственик на блокиращия пакет акции на Информинвест. Ако Акишин бе успял да го оговори, сделката с Дуоле щеше да претърпи доста големи корекции. А това беше неизгодно за президента на Информинвест, Яков Наумович Херсонски. Намеквате, че Херсонски е уредил смъртта на Плат. Попита без оговорки Меркулов. Очевидно такова рязко поставяне на въпроса принуди Адамски да се смути и да се усъмни в собствените си думи. Защо пък чак толкова категорично, Избабри той. Казах ви единствено онова, което знам, а относно изводите. Няма ли да е по-добре, ако се обадите на Сергей Михайлович Кишин? Той със сигурност ще знае за какво става дума. Не виждам защо да не ви разкаже. Разбирам, че не е правилно да ви обяснявам всичко около тази сделка, без да се посъветвам с Сергей Михайлович, но съм сигурен, че той ще ме разбере. Все пак истината е, че нямам друг изход, нали? Нямате Ким на Меркулов. Онова, което му каза Адамски, го накара да се замисли. Безспорно информацията беше много интересна, но отделен въпрос бе доколко съответства на истината. Сутринта Меркулов се видя с турецки, така че вече знаеше за сделката с фирмата Доле. Въпреки, че ролята на Плат и Акишин в тази сделка не бе напълно изяснена. Ако турецки не беше се увлякал по версията с Свиридов, жалко за момчето, вероятно щеше вече да се е добрал до същината на делото. По-нататък. Нека допуснем, че всичко, което казва Адамски, е истина. Но тогава къде в тази мрачна равносметка е мястото на удавения Кожухин? Познавате ли Иван Петрович Кожухин? Попита Меркулов, пронизвайки програмиста със студен и подозрителен поглед. Той отрицателно кимна. Не, кой е той? Няма значение. Казахте ли всичко, което си спомняте? Общо взето? Да. Общо взето или напълно? Всичко кимна Адамски. Сега ще ме освободите ли, все пак това, което ви казах, е доста важно. Меркулов погледна към Гордеев, той се намръщи и свира мене. Константин Дмитриевич, примоли се Адамски, само не ме вкарвайте в затвора. Кълна се, че вече нищо никога и никъде няма да труша. А на местата за обществен отдих ще се държа по-тихо от водата и по-ниско от тревата. Много ви моля, пуснете ме. Вкъщи ме чака млада жена. Ние току-що се бяхме оженили. Самата истина потвърди Гордев. Прибрали са го направо от сватбата. Момчето дори не е успяло да консумира първата си брачна нощ. Юнак, ухили се Меркулов. Не може ли да потраеш до следващия ден? Как, след като шампанското ме тресна в главата, разгорещи се Адамски. Аз изобщо не го понасям. А те не спираха да ме наливат. Можех ли нещо да направя? Действително безисходна ситуация. Иронично се съгласи Меркулов. Както и да е, след като ви върнат, ще подпишете протокол за мярка за неотклонение и си отивате вкъщи. А в това време ние ще си помислим какво да правим с вас. Днес не излизайте от жилището си никъде. Вероятно следователят, който води делото на плат, ще поиска да разговаря с вас. Слушам! радостно възкликна Адамски. Ни крачка извън къщи. Както днес, така и утре. А в службата ще си взема неплатени. С жената ще наваксаме пропуснатото. Охраненото лице на програмиста се разля в усмивка. Той скочи от стола си и протегна ръка на Меркулов над бюрото му. Меркулов неохотно я стисна. Благодаря ви, Константин Дмитриевич, пламенно изрече Адамски. Честно казано, нямаше да издържа, ако бяхте ме оставили в следствения арест. Честна дума. Полека, пресече го Меркулов. Протоколът все още не е подписан. Вървете си и чакайте. Аз ще се обадя на вашия следовател. Юра, бъди милостив, разкарай от главата ми този ненормалник каза Меркулов на Гордеев. С удоволствие, съгласи се той. Глава 7. Андрей Максимович. Едно. Докато Турецки търсеше убиеца на плат, момчетата от детективската агенция Глория вече със сигурност знаеха, че Артур, братът на Вера, е участвал в нейното отвличане. За това им помогна един подслушан разговор с таинствения Андрей. Твоето не се губи, каза Андрей на Артур. Всичко е наред, няма проблеми. Яде, пие, чете, работи. Между другото, става все по-красива. Другото ще ти го кажа, когато се видим. Този разговор се състоя същата сутрин и почти в същия момент, когато Игор Адамски, програмист и хулиган, бе вкаран в кабинета на Меркулов, за да го светне относно важна държавна тайна, в замяна на личната си свобода. Артура Кишин и тайнственият непознат, наречен Андрей, се оговориха да се срещнат в кафе Виктория, точно в 4 следобед. 15 минути преди определеното време, оперативниците на Глория Филип Агеев и Сева Голованов влязоха в кафето и заеха масичката въгъла до прозореца. Оттам прекрасно се виждаше цялото помещение и част от улицата, която водеше до кафенето. Безделното чакане беше доста скучно. Каквото можеха, колегите си го бяха казали по пътя до тук. Сега седяха отрямани на масичката, лениво пиваха биричка и разсеяно се оглеждаха. Добре бе головач, Ами ако въобще не е ставало дума за вера кишина, ние няма за какво друго да се хванем. Какво толкова? Свираме не Сева Голованов. Ако сега нямаме, утре ще се появи. И след като не са се появили други версии, това означава, че нашата е най-вярната. Тъй или иначе днес ще се изясни. Филя погледна приятеля си и се усмихна. Ако изобщо нещо от теб ми харесва колега, това е самоувереността ти и неизчерпаемият оптимизъм. Много ми е интересно за какъв дявол му е притрябвало да отвлича собствената си сестра. Дори не е поискал за нея пари от татенцето. Сева отново невъзмутимо свира мене. Може да не е имал кога да го направи, предположи той. Кой да е знаел, че бащата ще го задигнат три дни след дъщерята. Смяташ, че Акишин и дъщеря му са похитени от различни хора. Сева кимна. Точно така. И защо си толкова сигурен? Сева се усмихна и рече. Интуиция. Филя отбирата, остави халбата върху масата, погледна през прозореца, след това отново се обърна към Голованов. Между другото, мога да ти кажа един виц по този повод. Имало едно време една бабичка. Тя била доста възрастна, малко повече от 80-те, но до тогава никога не се била разболявала и не била ходила на лекар. Но един път решила да отиде на медицински преглед. Защо, попита Сева? Филя помръдна рамо. Де да, да знам. Просто отишла. Може да е искала да си вземе шофьорска книжка, предположи Сева. Вероятно, това е било кимна филя. Общо взето. Отишла тя да я прегледат, минала през всички лекари и накрая влязла в кабинета на гинеколога. Значи не е ставало дума за книжка, поклати глава Сева. За книжка гинеколог не е и трябва. Очевидно е искала да си извади карта за басейн. Може и да е било за басейн, съгласи се филя. А бе влязла тя в гинекологическия кабинет. А гинекологът? Младо момче, горе-долу колкото нас. Че ти да не се имаш за млад, ухили се Сева. Ако продължаваш да ме прекъсваш, повече нищо няма да ти кажа, с преувеличена строгост, заяви Филя. Сева покорно вдигна длани. Добре да, млъквам. Карай нататък, Никулин. Та така, продължи Филя. Както се полага, гинекологът прегледал бабичката отвън и отвътре. Старицата, разбира се, доста се очудила, но не протестирала. Взела си заключението, сбогувала се и си тръгнала. След минута вратата на кабинета се отваря и бабичката наднича вътре. Гледа доктора, лукаво се усмихва и казва, «Абе, синко, майка ти знае ли какви ги вършиш тука?» «Това ли беше?» – попита Сева без дори сянка от усмивка. «Ами това е ким на филя». И какво общо има с това отвличането на семейство Акишини? Как какво общо има? Да не би тенцето Акишин да знае с какво се занимава синчето му в свободното от работа и учене време. Аха, разбрах, усмихна се Сева. Вярно, че анекдотчето си пасва с темата. Обаче не е в твоя стил. Точно си е в мой стил. Само, че ти бавно схващаш. И два пъти да чуеш някой виц, няма гаранция, че ще си схванал нещо. Един на един, миролюбиво каза Сева и хвана халбата си. Ето го каза Филия Геев, кимвайки с брадичка към витрината. Пристига, високо и слабичко блондинче наближи вратата на кафето с припряно забързана походка. Преди да влезе в кафето, набързо се огледа, проверявайки дали някой не го следи. И едва след това отвори вратата. Направо Штирлиц усмихна се Филя. Само дето му няма парашута. Влизайки в кафето, блондинчето обгърна с поглед помещението. След това отида до бара и каза нещо на бармана. Той кимна одобрително, напълни халба с бира и му я подаде. След като получи бирата си, светлокосият младеж се отправи към една от свободните масички и седна с лице към входа. Пичът обаче е умен. Похвали го сева. Видя ли каква изгодна позиция зае? Хем контролира входа, хем лампата свети зад него. Докато събеседникът му ще се блещи в лампата, самият той ще може прекрасно да го разглежда. До масата на Артур Акишин се приближи сервитьор и постави пред него чинийка с солени бисквити. Артур очевидно нервничеше. Той се въртеше върху стола, поглеждайки тук към витрината, ту часовника си. Дори веднъж изтърва салфетката на пода, наведе се, за да я вдигне и когато се изправи, болезнено чукна главата си в ръба на масата. Явно на момчето днес не му е ден, изкоментира Сева Голованов. Трябва да си полекува нервите, да пие на топло млекце преди лягане. Абсолютно вярно, кимна филя а още по-добре би било да се поразходи из природата и да се откаже от секса и филмите на ужаса. Това пък защо? За да се наспи като хората, обясни Филя. Да бе разбрах, измърмори Сева. Що ме така, може. Въпреки, че би могло и да е по-малко радикално. Вместо филми на ужасите да си пуска приказки за кощей и баба Яга, а на место секс. Да клякат три пъти на ден по 15 пъти. Подобрява кръвообращението продължавайки по същия начин да се подиграват над нищо неподозиращото момче, колегите допиха бирата си и си поръчаха по още една халба. Не след дълго до масичката, на която седеше Акишин, се приближи нисък як младеж с червена бейсболна шапка и рижева брадичка, като четчица, увиснала под долната му устна. Младежите се здрависаха. След това четкобрадият седна до масичката, взе халбата на Акишин и отпи здравата от нея. Артур не се възпротиви. Момъкът върна халбата на Акишин, извади от джоба си цигари и запали. Около две минути говориха спокойно, след това разговорът започна да се нагорещява. Акишин говореше възбудено, макар и тихо кротките звуци, които издаваше, бяха замествани от активна жестикулация. Събеседникът на Акишин, четкобрадият момък, се държеше външно спокойно, обаче ако се съдеше по крака му, който потропваше, както и по честото дърпане от цигарата, Явно и неговите нерви бяха изпънати до предела. След като изпуши цигарата си до филтъра, той веднага запали нова. Спорят за нещо, изкоментира Филя. Вероятно съвестта на Артур се е разбудила и той настоява този Андрей, който и да е той, да освободи сестра му. Сева широко се усмихна. Да бе отвори турбата. При тебе, Агеев, нещастието е, че прекалено идеализираш днешната младеж. А те са далеч по-твърди и решителни от нас между парите и сантиментите винаги ще изберат парите. Сигурно знаеш и за какво спорят, подкачи го филя. Ако не знам, поне се досещам, отговори Сева. Обсъждат как да изтискат повече полза от похищението на Вера. И по всяка вероятност мненията им не съвпадат. Филя иронично изпрахтя. И аз слушай, познавачо на човешките души, да не би случайно твоята фамилия да е Достоевски, заедливо попита той. Фамилията ми все още Голованов, спокойно отвърна Сева. А това все пак означава нещо. Как не, кимна Филя? Главата ти, Сева, наистина е голяма. Голяма като камбана и също толкова празна. Два на два, каза Сева, без да изпуска от погледа си Акишин и неговия събеседник. Филя, май днес нещо си прекалено агресивен. Какво се е случило? Да не би пак да си се скарал с гаджето и да те е пратила да спиш на балкона. Много смешно, озъби се Филя. С твоето чувство за хумор направо можеш да водиш смехопанорамата. Достойна смяна на Петросян. За пръв път през живота си оценяваш моите достоинства според истинската им величина. Пари Расева. Чувствам се изключително удовлетворен. Аха, кимна филя. Особено ако се вземе предвид, че аз съм първият човек на тази планета, който е открил в теб някакви достоинства. При това, почакай, прекъсна колегата си Сева. Струва ми се, че завършиха разговора си. Артур Акишин гъврат на бирата си и стана. Четкобрадият му каза нещо, но Акишин решително завъртя глава. Тогава четкобрадият свира мене, бръкна в джоба на якето си, извади някакъв малък предмет и го пъхна в джоба на якето на Акишин. Акишин презрително погледна към издулия се джоб, но не каза нищо. Четкобрадият подаде ръка на Артур. Той с инстинктивно движение скри ръка зад гърба си, но след това се осъзна и очевидно преодолявайки нежеланието си стисна ръката на своя събеседник. След това се обърна и с бързи крачки се отправи към вратата. Четкобрадият се извърна и внимателно го изгледа, като че ли искаше да е сигурен, че Акишин наистина излиза навън, а няма да влезе в туалетната или кухнята. «Ще отида да сменя мой агент», каза Филя, стана от масата, намигна на Сева и също се отправи към изхода на кафето с бавна, клатушкаща се походка. Веднага, щом вратата се затвори след Артур Акишин, Четкобрадият повика келнера и когато той дойде, си поръча нещо, сочейки в менюто с късия си пръст. Сева Голованов също си поръча малка бира. Така си и седяха. Младежът с брадичката, пушейки цигарата си, а Сева в очакване на своята бира. През цялото време Сева штракаше малкия, незабележим цифров фотоапарат, монтиран в гривната на часовника му. Кадрите бяха един от друг по-хубави. След няколко минути сервитьорът сложи бирата пред Голованов а не след дълго и четкобрадият дочака своята чиния с пасти. Докато младежът се хранеше, Сева изпрати в офиса на Глория направените снимки. Слава Богу, техниката, за която Денис Грязнов не жаляше служебни пари, можеше да върши и далеч повече неща. След малко младежът извика сервитьора и плати. Сева Голованов бе оправил сметката си две минути преди това. След като излезе от кафето, младежът с брадичката се отправи към спирка Курска на метрото. Сева не изоставаше, на носа си бе нахлузил леко затъмнени очила, а якето бе съблякал и го носеше в ръка. Не след дълго вече се клатушкаха във вагона. Сева бе застанал на няколко крачки от четкобрадия. Той извади от джоба си малка книжка и се задълбочи в четене. След Новослободска четкобрадият се премести от околовръстната линия на пряката и се отправи към северната част на столицата. Както и преди, Сева го следваше, Подържайки почтително разстояние от младежа, но без да го изпуска от погледа си нито за минута. Друсаха се още десетина минути във вагона. Четкобрадият бе напълно спокоен. Имаше възпълно, загладено и самоуверено лице, гъсти рижи вежди и също такава рижа брадичка. Докато четеше книжката, младежът от време на време се усмихваше. Устните му бяха много красиви, а усмивката му неприятна като на вампир. Той слезе на Тимирязевска. Извървя стотина метра под Митровското шосе и свърна в едно зелено дворче. Голованов го следваше. През цялото време, докато вървяха, Четкобрадият не се обърна нито веднъж. Беше напълно сигурен в себе си. След като стигна до крайния вход на един девететажен блок, Четкобрадият приближи до ключалката магнитна карта и тежката желязна врата с писука не се отвори. Почакайте, не затваряйте, подвикна на младежа Сева Голованов. Той хвърли небрежен поглед към Сева и задържа вратата. Почакаха малко пред асансьора. Младежът разсеяно разглеждаше обявите, забодени с кабърчета на дъската, Сева триеше очилата си с салфетка. Четкобрадият влезе първи в асансьора. Влезе и почти без да погледне към Сева. Попита. На кой сте? На осмия, каза Сева. Аз съм преди вас, каза Четкобрадият и натисна бутона на петия етаж. Вратичките се затвориха и асансьорът, страховито тресейки се, бавно потегли нагоре. Четкобрадият слезе на петия. Сева успя да забележи в каква посока свърна. След това Голованов се качи до осмия етаж, слезе на долната площадка и известно време изчака. После отново се отправи надолу. На петия етаж, без да спира, той запомни номера на апартамента, в който влезе момчето. Две. След като излезе от блока, Сева се отби в градинката на двора извади телефона си и набра офиса на Глория, вече знаеше, че прозорците на апартамента, в който влезе четкобрадият, гледат към магистралата, а не към малката улица. Ало, Макс ли е? Да не би да мислиш, че е английската кралица. Отвърна вечно на въсеният компютър джия. Абе, приятелче, я ми проучи едно апартаментче. Във връзка с какво? Ами кой го обитава? Хайде, диктувай. Сева продиктува адреса. Записах, отвърна Макс. Веднага ли ти трябва? Общо взето да. Ще отнеме известно време. Предупреди Макс. Възможно е кодът на базата данни да е променен. Ако е така, ще ми се наложи да го пробивам. Троши, скъпи, разбивай. Аз ще почакам. Сева затвори и сложи апарата в джоба си. От входа на четкобрадия излезе старица с пръчка в ръката. Подпирайки се тежко на нея, стигна до близката пейка. Там тя дълго се настанява и най не успя да седне, протягайки болния си крак. След две минути към нея се присъедини друга старица. Поговориха си малко, след това втората, която до тогава стоеше права, също приседна и двете продължиха разговора си. В това време Сева държеше в ръце вестник, поглеждайки от време на време часовника си, като се преструваше на човек, който очаква някого. Макс се обади след около половин час. В апартамента живее Андрей Максимович, до някъде моя даш. Каква е фамилията му? Максимович, това е фамилията, обясни Макс а бащиното му име е Андреевич. Андрей Андреевич Максимович. Регистриран е в апартамента като единствен обитател. 30 годишен. Неженен. Живее в апартамента от 5 години. Между другото проверихме фотографията, която ти ни изпрати. Наложи се да приложим търсачката, която разработих. Макс направи пауза, за да може Сева да се преизпълни с уважение и възхищение от изобретението на Макс. Та моята система откри момчето в интернет. Името му е неизвестно, а никнеймът му е Терминатор. Какво е това никнейм, Прякор. Нещо подобно. Между другото намерих физиономията на твоя терминатор в един доста забавен сайт. Що за сайт? Попита веднага Сева. Тък му сега се оправям с него, отвърна Макс. Ще ти се обадя веднага, щом постигна нещо. Между другото на този сайт намерих и Вера кишина. Познах я по стила на работа. Нейният ник е Златокоска. Красиво, одобри Сева. Между другото точно. Твоят терминатор е Андрей Максимович. Добре, продължавай да търсиш, а аз ще се опитам да разузная нещо за този терминатор. Филягиев още ли не се е появявал? Обади се преди 20 минути. Изпратил е Артур до университета, сега пие кафе с пастички в студентското кафене. Късметлия, завистливо коментира Сева. Вечно на него се падат удоволствията. А аз търча на улицата като свещичка на вятъра. Добре, Макс, до чуване. Ако откриеш нещо интересно, обади се. След като поговори с колегата си, Сева Голованов захвърли вестника и се приближи до старицата стоягата, която в този момент седеше на пейката сама. Здравейте, бабче! Поздравия той. Здравей, синко. Може ли да поседна до вас? Няма нищо, сядай. Да не би пейката да е само моя, нали е за всички. Бабичката с любопитство се втренчи в Голованов. Чакаш ли някого? Или живееш тук? Попита тя. Не, не живея тук. Аз, баба, съм от милицията. От милицията? Сева си придаде суров вид и кимна. Аха, бабичката запремигва. Вие на коя аж живеете? Строго, но вежливо я попита Голованов. На третия. Отдавна ли сте тук? Ами смятай, вече 15 години. Защо какво има? Сева леко се наведе към нея. Познавате ли всички жители по лице? Всички, освен новите. Новите? Ами да. Наемателите. Вече е модерно да се дават апартаментите на наематели. Случва се за година, през един апартамент, да минават и по две семейства. Как да ги запомниш всичките? Ама какво е станало, синко? А, имаме едно сигналче. Казват, че във вашия вход на петия етаж се събират разни наркомани и пушат трева. Наркомани, изохка бабичката. В кой апартамент? Още не сме сигурни, отговори Сева. Так му исках да ви попитам дали не сте забелязали нещо. Старицата се замисли, след това енергично поклати глава. А синко, само дрънкът. Там няма никакви наркомани. На петия етаж всички са стари. В смисъл, че живеят там отдавна. В 326 са семейство Дорофееви. Майката, бащата и дъщеря им с малко детенце. Уважавани хора. От тях няма кой да пуши трева. В съседния има един дядо, инвалид от войната между другото бивш генерал. А в 328? В 328. Я почакай. Бабичката смръщи и без това сбръчканото си чело. А, да, там има едно младо семейство. Имат куче, как му викаха. Да бе, добър ман. Не, синко, тия не могат да пушат наркотици. Светлана всеки ден се разхожда тук с детенцето си. А как е в 329? Там живее един младеж. Андрюша. Също е много приличен човек. По-рано там живееше баба му, а той беше при родителите си. Постоянно идваше при нея, помагаше й. Добър момък, нищо не мога да кажа. А след като баба му умря, той се премести тук, преди 5-6 години. И от тогава си живее тук. Сам? Ами да, сам. Гаче ли до сега не се е женил? Макар че, бабичката млъкна, но съдейки по това, как хазартно пламнаха очите й, имаше какво да разкаже за личния живот на 30-годишния Андрей Максимович. Въпреки че бабичката нямаше търпение да посплетничи, за всеки случай тя реши да бъде по-внимателна. Ама ти, Синко, наистина ли си от милицията? Попита тя Голованов, между другото не особено подозрително. Да, бабче, наистина. Мога и документ да ти покажа. Сева се престори, че бърка в джоба си за картата, но бабичката го спря. Добре, де, Синко, не си давай труд. Тъй или иначе съм толкова стара, че нищо няма да видя. Вярвам ти на думата. Старицата изчака паузата, събирайки мислите си, след това каза. Идва една при него. Пристига с кола. Вечно я качва на тротуара. Ни да минеш, ни да заобиколиш. Тъй тъй поощряващо ким на Сева Голованов. А не помните ли каква кола беше? Една такава голяма вносна. На средата й има нарисувани пръстенчета. Ауди. Не толкова попита, колкото констатира Сева. Кой да я знае? Ауди, Шмауди. Не им разбирам. Ясно, каза Сева. Да, често казвате, идва тук. Има, няма, два пъти седмично. Понякога по-рядко. Все пак не седя през цялото време тук. Може и по-често да идва, ама да не съм я видяла. А откъде знаете, че идва при Андрей? Че нали той понякога я изпраща чак до колата. А няколко пъти се качиха заедно вътре. Ясно, каза Голованов, изписвайки върху лицето си за дълбочен размисъл. И дълго ли остава при него? Не, поклати глава старицата. Не за много. Час два. Старицата лукаво се усмихна. Стига им за годеш. А вие какво? През цялото време ли седите навън? Защо? Откъде сте сигурна, че жената идва при него само за един час, а не за три? Ей ги, къде са ми прозорците? Старицата ги посочи с ръка. Ако не съм навън, ще съм в кухнята. А от кухнята виждам целия двор. Ти, синко, да не си помислиш, че съм някаква клюкарка или шпионка. Моите по цял ден са на работа, а аз не мога да гледам телевизор, от него започват да ме болят очите. И си седя до прозореца. На мене старицата много не ми трябва. Даже ли стенцата да затрептят на вятъра, пак ми е драго. Ама аз, бабо, не ви опреквам в нищо. Това е напълно нормално да наглеждате двора. Все пак някой трябва да гледа дали навън всичко е наред. Младите все нямат кога, по цял ден са на работа. Пари печелят забелязват собствения си двор, едва когато им разкопаят пътя към гаража. И това е вярно, синко. Ние бабичките сме като пазачки. Вардиянки. Да ме нямаше мен, никой нямаше да може да ти каже нещо за наркоманите. Права сте, бабче, смека усмивка към на села. Абсолютно сте права. Но нека се върнем към нашите неща. Казвате, че понякога при Андрей идва жена. Ти и синко напразно се захващаш за тая жена. Тя не може да е свързана с наркотици. Твърде е хубава и гледана. Само, че... Какво? Не е тя за Андрюша. Той не ми е работа, но не е за него. Това пък защо? Че тя е по-стара от него с десетина години, да не е и повече. То днес вече никой не гледа годините. Но все едно, не е на добро това. Изглеждат много различни. Тя вечно е със скъпи дрехи. През зимата с кожи, през лятото с велурено палто. И бутушки се и такива токове. Истинска мадам... Докато Андрей през лятото по тениска и шапка, през зимата с някакво яки с капси. На всичко отгоре и обица се клати на ухото му. Как намират общ език, Представа, нямам Макар че, старицата отново се усмихна лукаво. Има и такива неща, за които разговорите не са нужни. Нали ме разбираш, синко? В отговор Сева се усмихна и кимна. Разбирам те, бабче. Значи тази мадам изглеждаше козно. А от кога започна да идва при него? Не мога да ти кажа съвсем точно, Синко. Може би от преди половин година. А може и повече. Но ти напразно я забъркваш. Не може тя да е наркоманка. Все пак е вежлива. Винаги поздравява. Не, поклати глава старицата. Нищо лошо не мога да кажа за нея. Нито за нея, ни за Андрей. Навярно са те излъгали, Синко. Или са се объркали. В нашия вход, нивга, не е имало наркомани. Всички са прилични хора. Е, какво пък? Много ми е драго да го чуя. Във всеки случай бях длъжен да проверя постъпилия сигнал. Такава ми е, бабче, службата. Разбирам те, Сева стана от пейката. Довиждане, каза той вежливо на бабичката. Всичко хубаво е и на тебе, синко, кимна в отговор тя. Ако има още някакви въпроси, пак ела. Аз редовно си седя тук, на пейчицата, докато не хванат студовете. Сбогувал се с старицата Сева Голованов, се отбив съседното кафе, и похапна здравата. След това се обади по телефона на Агиев. Филя не бе успял да изрови нищо ново. Дори Артур да беше замесен в отвличането на сестра си, то ролята му в цялата тази работа щеше да се окаже незначителна. най вероятно бе само посредник. Трябваше да бъде разработен Андрей Максимович. Докато Сева разговаряше с старицата и похапваше в кафето, момчетата от агенцията понаучиха едно друго за Максимович. Официално той работеше в сайта на интернет с писанието Омега беше дизайнер и редактор на новинарската колона. Често сам пишеше ревюта за стоките. В същия сайт Макс намери стари познати, в интернет брадатият от Шелник имаше хиляда пъти повече познати, отколкото в реалния живот. И те споделиха с него информация. Андрей Максимович бе заед със своята работа не повече от 2-3 часа дневно. Не се знаеше с какво се занимава през останалото време. Как да не се знае? Възмути се Филя по телефона. Отвлича красавици и пие кръвта им. Не видя ли какви устни има рижият дявол. След обед Сева, Голованов се върна до жилището на Максимович. Старицата вече я нямаше на пейката, затова пък близо до входа, скачени върху тротуара колела. Бабичката не бе преувеличила, безпряно великолепно черно ауди. В колата нямаше никой. Сева извади от джоба си бележник и записа номера на колата. След като прибра бележника, той постоя известно време в размисъл. Струва ли си да почака прекрасната непозната с кожи и велур, или о време да се разкара? Докато стърчеше от небето, отдавна обгърнато от черни облаци, започна да рами дребен гаден дъждец. Това реши изхода на нещата. Голованов вдигна яката на якето, напъха ръце в джобовете си, обърна се и се помъкна към метрото. Поне беше наблизо.